Има една нужда тук, дойдоха хората с едно дете, което аз ще рендирам от диагнози. Панчо е лекар, може да каже. Данни за арихиолитна киста на С магна, централна сигурност. Малко мозъчна атрофия в ляво. Колко годишен е? 14. Самир Стайков Михайлов. Това е майката. Къде е майката? Ето я там. Да погледна. Погледни как. Той е лекар, ще каже, защото аз не разбирам. Първо, за тех, ако може да се събере малко средства, защото според лекарите има недоразвит мозък. Ние ще се молим да се развие този мозък. Но трябват някакви средства там за лечение. И майката няма средства и още не сме се събрали. Втория проблем е Божидар. Търсят се трима кръводарители, за да могат да му направят операцията. Ако не се намерят, ще трябва да съберем 300 лева, за да се купи кръв. И третото нещо, което аз ви предлагам, е една оферта, излезна петото издание на Царение чрез вяра в Бога. Един пакет е 12 бройки. Ако има хора, които желаят, аз ще ви ги, това са 60 лева струват. Давам ви ги за 40 лева, 20 лева за вас, които продадете пакета. Срещу 20 лева. Ето средства като за хора, като Божидар там може да сложи на лавката. Фактически аз не печеля нищо от тия пари, а това, което ще им се даде за тях, за тия, които, за да може да се разпространяват, защото ви казвам, че много хора един след друг се обаждат, след като са прочели тази книга, са били освободени и царени, някои са решили да самоубиват и след като са прочели книгата, са се отказали от това желание да самоубият. Срещам се с такива хора. Даже вчера бях при една лекарка, която също ми каза, че тази книга на самата нея, на лекарката, ѝ е помогнала, като я прочела. А аз съм забравил, тя казва, ето тук, срещу моя кабинет, среща имаше една жена, която беше болна от рак на белия дроб и вие идвахте с ценка, молихте се, жената е сега жива и здрава и за нас лекарите е чудо, че лекарът изчезна. Затова разпространението е необходимо за този народ, така че они от вас, които имат желание, от това ще получат за разпространение един пакет 20 лева. Така че помислете си, можете ли да помогнете първо на това момче, което му предстои лечение и те нямат средства. Ето майката казва, не има никакви пари, как да го да се лекува. Второто е за Божидар. Положението наистина е... Положението, ето, лекара казва, че е много сериозно. Въпреки, че трябва просто някой невролог или неврохирург да също да даде мнение, защото това е много специализирано диагноз. Аз ще положа ръце върху тия документи. Нека се изправим и да се молим за Самир. Господ да се смили над него и да го и цари. Аз знам, че Господ има резервни части и върши чудеса. А по мирния договор изповяда ли?
Нищо не знае жената. Ще ѝ кажем, след това трябва да направи това, трябва да ѝ се даде един мирен договор, да се покаят. Господи, ние призоваваме Твоята творческа сила върху Самир. Аз съм свидетел, че Ти имаш резервни части и можеш да произведеш всеки орган в човешкото тяло. Така стана и царението на Димитър Шишков. Ние Те молиме, Господи, за Самир, да погледнеш на Него през жертвата на Божия Син, Господ Исус Христос. Да се смилиш над Него, да го поръси с Твоята кръв и да го очистиш от всяка наследствена обремененост на родители и прародители до четвърта и трета и четвърта рода. Да разрушиш делата на дявола, ако срещу него са изговорени клетки или срещу родителите му заклинания, магьосничества или самите те са се занимавали с магьосничество и пострадалите са ги върнали върху главите им. Ние Те молим да се смилиш и да им даде спасително и искрено покаяние. Амин. Молим Те да ги отървеш от всяко зло и от всяко проклятие и Самир да бъде възстановен. Амин. Мозъкът му да се изпълни. Амин. Да се възстанови. Амин. И Самир да стане един напълно нормален човек. Амин. Смили се за него, Господи. Исусе Христе, Ти разрушаваш делата на дявола и затова Те молиме. Разруши делата на дявола в живота на Самир. Амин. И нека се явят Божиите дела. Алилуя. Господи, ние вярваме, че Ти вършиш чудеса, изцерения. Извикваш в съществуване това, което го няма и не съществува. Извикай в съществуване пълен здрав мозък в главата на Самир. Благослови майка му, благослови роднините му, близките. Господи, помилвай го и отвори път и врата за неговото лекуване. Смили се, Господи, промисли и за финансите. Смили се, Господи, и дай да чуят за него хора, които имат възможност и имат добри сърца. Ние предаваме Самир в Твоите прободени ръце и Те молиме да извършиш това, което е най-важното и необходимо. И царение на тялото и спасение на душата. Освети тези документи, когато бъдат занесени пред лекарите, невролози, хирурзи, отвори ума им. И дай им силна памет да си спомнят какво е точното и важното, което трябва да се извърши за неговото лечение. Но ние Те молим за Твоята божествена ръка да бъде върху Самир. В името на Исус молим Творец и Господар на Вселената, смили се на Твоето творение Самир и върни го от смърт в живот. Амин. Псалом 23. Псалом 23. Освен това, един мирен договор трябва да се даде на майката и тя. И тя да се покае по мирния договор. Трябва да ви предупреда, че този мирен договор е универсално лекарство за всяка болест и рака. И оно, който от сърце го приеме, но от сърце неформално, ние сме свидетели как хората получават изцеление. Но ние, които се присмиват или го правят формално, за да угодят на хората, не се получава нищо. Бог не е за подигравка, оно, който идва при Бога, трябва да дойде с страх и трепет. Амин. Дай на това документ. Самолет такъв, двумоторен Витлов самолет, тъмен беше. Да.
Ами молитвата е приета, тя обаче, трябва... Чакай, тъмен и траган езито, обаче като по време молитвата почна да пада, счупи се опашката, почна да се разглобява. Ами молитвата се разкапа, защото има нещо, има някакво неверие. Мирният договор е едно по едно. Това направих и това направих и това направих да се изповяда майката и бащата, ако има баща, за да може Господ да покаже милост. Да покаже милост. Знам, това са въпроси. Защо, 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 Господи, защо се раждат такива деца, защо се раждат без крака, без ръце? Защото не искаме да слушаме Господ. Ако слушахме Господ, ще бъдем съвършено здрави. Съвършено здрави, няма да имаме никакви проблеми, нито финансови, нито каквито и да са. Обаче ние не слушаме Бога, искаме да се налагаме, каквото ние кажеме, и естествено резултати са плачеви. Но въпреки това Бог е любов. Бог е любов и иска на тия човеци, които са нещастни, да им помогне. Но за да им помогне, родителите трябва да вярват. Ако не вярват, нищо няма да става. Не да разчитат аз да им помогна, Бог да им помогне. Ние се молим, изговаряме думите, но Бог върши чудесата и знамения. Може да седнем. Искам само да ви кажа, че недоразвит мозък лекарите не могат да развият. Ако има някъде притиснати тъкани или нещо, могат да освободят. Но ако го няма това, което е вътре в мозъка, лекарите не могат да го прибавят. Това е толкова уникална материя, колкото сме целите ние. Но мозъка е нещо уникално. Това не е да зарасте кост или нещо друго. И това е уникален процес. Но мозъка, недоразвит мозък, само Бог може да си стери и да го прибави. Брат Велев, има нещо през време на молитвата? Кажи, брат. Потвърждава се чрез вашите думи, че ако се усъмнат родителите в моето дело, което вършат, няма да стане. Само искам да вярват и да се предат моята ръка. И да ми благодарят. За Бога всичко е възможно. За Бога вие сте чели, чували сте, че израстват крака, израстват ръце. Дали от свидетелствата на Осборн има случай, където се раждат деца без крака и израстват крака. И сме свидетели, когато Катя Попова беха на събранието и сестра Цецка е свидетелка, че на неговото събрание тя извика нещо, блесна в ухото ми, после свлече се нещо от другото око и тая жена, която беше с 12 диоптра и не виждаше, прочете една страница и се изморява, взема Библията и почна да чете без очила. Господ е и цели, възстанови зрели. И ние сме свидетели на хора от тумори, от раци, изчезна тумора, страпенка, тумор, гърмаден в мозъка. В мозъка лекарите казват, не може да стане по никакъв начин без операция. На другия ден я слагат на скенера и тумора го няма. Как изчезна? Не знам. Обаче знам, че Господ го направи. Тумора изчезна. Операцията направи Господ. Така може да направи и на самият, но родителите трябва да се покаят. Няма да стане, ако не се покаят родители. Разберете го това. Искам да ви кажа, сега ще се молим, Елия се обади за Априлия. Ние се молим за Априлия, отидахме в тейния дом, дома е пълен със идол. Пълен. Маски от Африка, маски от не знам къде, ходили по чужбини и носят разни идоли на пълни къщи. И на масата караванна покривка, Велика Аллах и Мохамед е негов пророк. И това ли християнина трябва да го сложи на масата? И сега им казва, махнете тия работи, за да бъде изцерена. И сега се обажда преди малко, ами не е изцерена, махнахте ли ги? Не сме ги. Еми мъжа и не дава. Ами да каже на мъжа си, искаш ли да живея? Ако иска да живея, махни тия бухлоци от къща. Махни тия бухлоци, това са бухлоци. Това е, което най-много дразни Бог.
да разчиташ на некви камъни, на некви дървета, донесени от Африка или от Мексико, и да ми то ще ти помогне. Или някаква покривка и тя ще ти помогне. Нема да ти помогне. Бог е дух и истина. И ония, които му се покланят с дух и истина, трябва да му се покланят. Ние пак ще се молим. Ама молим и се молете. Молим и се, но ако не го направят, нема да стане. Пълно покаяние на родителите. Нема да стане, защото задачата на Бога е да се спасат родителите. Ако родителите повярват, ако се фанат за Бога, каквито и грешници да са, това няма абсолютно никакво значение за Бога. Защото Той дойде за грешници и Той е платил цената за грешните човеци. Неговата кръв е все достатъчна за греховете на целия свят, за греховете на родителите на Самир. Неговата кръв е достатъчна да им прости греховете. Само че трябва да казват, грешници сме, това сме извършили, такива сме, моля ти се прости ни и Господ ще подейства. Ако хитруват, няма да стане нищо, разберете. Помислете и за Божидар, ако има трима души, които могат да дадат кръв, но имайте предвид, че уния, които взимат лекарства, няма да им разрешат да им вземат кръв. Ако са на възраст, има някакво ограничение, пак няма да им. Но, ако не се намерят трима души, ще трябва да събереме 300 лева, за да му купиме кръв, да може да го оперира. Това е. Сега, бързате ли вие? Искате ли да си ходите? Искам аз да ви видя. Кажи. Кръводарител аз единиш. Кажи по-силно, че не чува. Кръводарител аз единиш. Тя ще бъде кръводарител. Ще бъде кръв. Тя ще бъде. Един кръводарител. Сега, ако си тръгваш, кажи, затова те питам, дали да минат сега да се събере кой колкото има да даде, да си събере известна сума. Тръгваш ли си? Да, да. Да. Айде, брат Христо, свърши тази работа с една шапка ли? Айде с моята шапка. Аз да съм зад камерата, ама и... Камера? Трябва да съм до камерата да седа, нищо, да. Да, ме брат там. Няма, който няма, няма, който има, има, не. Кой може да даде за това дете Самир да започне лечението? Боже ми, трябваше като си събереме повече хора. Така, събери ги, брат Христо, и ги дай. Нема нужда да ги броиш. А да се изправим, сега да започнем. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събра и този следовет на молитвено събрание. Амин. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос и те молим, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през жертвата на Божия Син. Помилвай ни, благослови ни, прости ни, очисти ни, Господи, и освети ни. Молим Те, Господи, помогни ни
да изправим живота си и да се доближим по-близко и по-близко до Теб. Слава да бъде името Ти. Твоето Слово има обещание, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. И ние Те молиме сега да излееш Твоя Дух върху нас, да ни изпълни със силата Си. Защото ни предупреждаваш, че само ние, които са изпълнени с Божията сила, ще устоят в идещите изпитания върху цялата Вселена. Слава да бъде на името Ти, алелуя! Изпълнени с присъствието Ни, изпълнени с силата Си. Господи, слава Тебе! Молиме Те за болните, за оскърбените, за наранените. Господи, Ти за това дойде, Твоята любов е безкрайна, ние не можем да я оцениме, но Ти дойде от небето, за да страдаш, да платиш нашия дълг. И ние сега, които вярваме в Тебе, сме освободени от задълженията, освободени сме от проклятията. Слава да бъде на името Ти и се доближаваме по-близко и по-близко до Тебе. Господи, Ти знаеш, че в това събрание има и магьосници, които се противат на благовестието и ние Те молиме техните клетви да бъдат разрушени и унищожени. Амин. Молиме Те да съсипеш делата на Сатана. Амин. Плановете му да бъдат унищожени за това събрание и да се явят Божиите дела за това събрание. Алилуя. Благослови всеки, който прекрачва вратата на това събрание и помилвай го, който има нужда от изцерение, изцерявай, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изобличение, изобличавай, души святи, и слава да бъде на името Ти. Амин. Молим Ти, Исусе, подари ни Твоят мир и Твоята благодат в това събрание. Подари ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, за молитва. И най-вече за изпълнение на Твоите заповеди, защото е писано не говорителите и не слушателите, изпълнителите на Божието Слово ще бъдат спасени. Помогни ни да устоим до край верни, за да настъдим преголемите обещания, които си дал на ония, които Те обичат и вярват в Теб. Господи, благослови ония, които са по болничните легла. Отново Те молим за това момче Самир да извърши чудо в живота му. Молим Те за Божидар, операцията да бъде сполучлива. Молим Те за Апрелия, дай сили да изсвърли идолите от къщата си, за да бъде и царена. Разуми мъжа и да се свести, да се опомни Ти, променя сърца и вътрешности, но искаш да се обърнем към Теб и да живеем от повярването си в святост и в чистота и да напуснем нечестието, да напуснем лъжите на този свят. Господи, благослови страната ни и народа ни. Молим Те, Господи, ето некакви пророци се появяват там по родопите. Ако са истински пророци, благославяй ги, ако са фалшиви, изобличавай ги. Алилуя. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Слава Тебе, Боже. Молим Те, Господи, спаси и избави България от духа на Антихриста. Амин. Ето предстоят избори, ние Те молим да бъдат избрани достойни синове и дъщери, които обичат българския народ, които мразят лъжата, обичат истината, които да бъдат канали за благословение на народа, а не за проклятие. Господи, милост над България и над нашия народ. Благослови всички наши братя от всички деноминации и вероисповедания, които вярват в Теб, които Те търсят, които четат Словото Ти и полагат старание да го изпълняват. Благослови благовестители, проповедници, такива, които разнасят Библия, Евангелия и други книги. Благослови и братенчо Тодоров, Господи, в братска любов, да се пишат верни неща и на лъжливи неща,
Той да не допуска в това, тая брошура. Амин. Благословени, помилвани с нас и в нас. Остани, Душе Святи, слава да бъде на името Ти. Амин. Божидар, значи един самолет, обаче нещо, корпуса му е много мръсен и се вижда такова като мъгла ли е, какво ми се клатва. Те мъчи. Самия Божидар трябва да се моли то сериозно и да очисти живота. Да очисти живота си, да не хитрува. Всяка хитрост пред Бога е удар върху него. Добре. Песни. Предлагай. 602. 602. 2. Книгата на живота. 6. 2. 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 Кажи, брат. Дали ще ми разреши да тренирам за момчето? Кажи. Дали ще ми разреши да тренирам за момчето? Какво за момчето? Дали ще ми разреши да тренирам за момчето? Кръводелител, дали може да бъде? Ако няма ли? Може. Аз съм на 16. Няма. Жоро, кога беше? Той казва, че е на 16 години и питава дали ще разрешат. А, 16 годишен, не знам. 18. Мисля, че не може. Мисля, 14, 16. Трябва да е пълнолетен. Трябва да няма сериозни заболявания, да не пие лекарства, защото това става опасно. Твоята книга на живота. Yeah.
Ако вярваме, че Исус е Божия Син, и ако вярваме, че Бог го изпрати, за да нас спаси, името ни ще бъде там. Но е много добре всеки човек по-отделно да има това уверение, да има лично откровение за това, че името му е там. Защото това ще го крепи пред целия му живот. Една сестра от Самоков си казала: «Блазе му на брат Петър, защото името му е записано на небето». Обаче сънувала сън, че наистина на небето писало Петър Велев. Обаче ни звезди се появили, наредили се и написали и нейното име. И така че всеки от вас нека се моли, нека да иска уверение, че името му е там. Да не ви да се излъжем и да си мислим, че името ни е там, а ние да служим и на други. И да се окаже, че в съдния ден не ни познава. Искайте да ви открие Господ дали името ви е там. Но както е записано името ни, така може и да бъде отписано. Има един пример, където Господ прости там на един човек, който дължеше на Бога 60 хиляди лева. И като срещна брат му, който му дължеше 60 лева, фана го за гушата, връща ми парите, нямам, и чакам и ще ги върна. И го даде на съдята и съдята го осъди да върне парите му. И господарът научи и каза: сега го върнете тоя нечестив, неблагодарен раб да си плати целият дълг. Какво значи това? Това значи да не осъждаме другите, да прощаваме и тия, които не искат прошка. Сега Православната църква, днеска ли е, тая седмица ли е, има прошка. Утре. Утре е прошка. Прощавайте на всички човеци и не задържайте нищо. Нищо, за да ви прости Господ и на вас. Но също трябва да се смиряваме, да искаме прошка, когато имаме отношения. Нали, една сестра ми пише от Германия. Какво е това покаяние, когато не може то да ти прости, а не да ти прости? Какво е това покаяние, като не може да прости? Той не се е покаял такъв човек. Щом не можеш да простиш, не си се покаял. Не си се покаял. Защо? Защото го нема Божия дух в теб. Нема го Христовия дух. Кой е Христовия дух? Той, който прощава. Христос прощава на всеки, който каже милост Господи. И в последно време, всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Само да каже: помилуй ме Господи, и Господ го спасява. Но ние виждаме около нас хора, които не искат да кажат помилуй. Не могат да кажат помилуй. Закоравени, ожесточени срещу Бога. Защо това направи, защо онова, защо се раждат деца болни, защо еди кой си, еди кой си. Не може да задаваш въпроси на Твореца, на Господара. Той задава въпросите. Той задава въпроси. Защо се изцапа? Защо отиде там в калта?
Защо? Като съм те имил, измил скърбта си. Така че искайте да имате увереност и да получите откровение и увереност, че името ви е там. Това ще ви изпълни с мир, с радост, ще ви изпълни с вяра, с доверие към Господ. Но трябва да му повярвате и да знаете, че вината ви е понесена от Исус. Аз съм виновен. Той каза, не, аз съм виновен, аз плащам цената за Петър Вера. Това става. Това става. Приемете, приемете приятелството на нашия Господ Исус Христос. Казвам ви това, което съм видял и чул. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помага. От тогава минаха много години. Много. Опитаха се да ме тровят с изотопи, с отрови, с метил, с какви ли не работи. Ето стоя пред вас здрав и прав. Оние, които се опитаха, ги няма между живите. Заминаха си. Отидоха си. Помага ли ми? Помага. Е, няма да живея тук вечно на тая земя. Ще дойде време, когато ще си отида от тая земя. Но в мене има тая радост, че Твореца на Господара и Господара на Вселената ми е казал, понеже стана приятел на моя син Исус Христос, обичам те и ще ти помага. Стани приятел на Исус. Исус ти предлага своето приятелство. Той не иска нищо от теб. Не ти иска нищо, ни парите ти, ни златото ти, ни нищо не иска. Иска да му станеш приятел. Амин. И да му кажеш, Исусе, аз искам да бъда твой приятел. Искам ти да бъдеш мой приятел. И името ти ще бъде там. Кажете друга песен. Може ли? Моля. Връзка с песента и това, което казваш. Понеже аз не ми харесва, там ли е, там ли е. Тук пише, че е там. Дали е там? Пише така, 1 Йоан 5 глава, 10 стих. Който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва в Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал на свидетелството, което Бог е свидетел за Божия Син. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Неговия Син. Който има сина, има този живот. Който няма Божия син, няма този живот. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия син, за да знаете, че имате вечен живот и да вярвате в името на Божия син. Амин. Амин. Кажете друга песен. 129. Моля. 129. 129. Бог е любов. Бог е любов. Кой ще даде то? Се слави, ами любов, Бог е любов, който си ти дати, Бог е любов, на който си дати. Нечески радост, опери слави, Него да слави, Бог е любов. Бог е любов, Господи си нази, Бог е любов, нас освободи. Нече ти радостно пей и слави, Него да слави, Бог е любов. Тот ти любител и мен,
ми збави, моя спасител, ти ме спаси. Тебе я слышу, тебе я славя, тебе ще славя, ти си любов. Бог е любов и иска и ние да го обичаме. То 34-та. По име знае Господ възлюбените свои. Колебни техен шепот всегда се слушва Той. От всеки род и племе Той свой чада знай. Любов ще ги приеме от цели земен край. Той мило ги нарича избрани свой народ, на верност ги обрича и служба до живот. С вяра Той се вижда и в Словото се чуй. Тъй крепнат те в надежда, приемат жизнен струй. Така ги Той познава сред многото тълпи, така им Той подава ръка да ги крепи. Как лесно Той съзира любов, къде пламти, сърце кога премира за Господа ламти. И нам дай таз надежда на верните Твои, сърцата ни таз надежда до край да устои. Да бъдем, Боже, в броя на Твоя свят народ и сред десница Твоя ни води в този живот. Амин. Кажете една пет. Следващото. Аз ще пея за Исуса. Последната събота от месеца и знаете, че последната събота имаме въпроси и отговори. Въпреки това ще прочетем следващата глава, 11-та, от
книгата Откровение. И даде ми се тръст, подобна на жезъл, и ми се каза, стани, измери Божия храм и жертвеник и уния, които се покланят в него, във външния двор на храма, изключи. И го не измервай, понеже е даден на езичниците, те ще тъпчат Светия град 42 месеца. И ще дам на двамата ми свидетели, и те облечени в ретище ще пророкуват 1260 дена. Това са двете маслинени дървета и двата светилника, що стоят пред Бога, Господа на земята. И ако някой иска да ги увреди, огън ще излезе из устата им и ще погълне враговете им. Ако някой пуска да ги увреди, така трябва той да бъде убит. Те имат глас да затварят небето, за да не вали дъжд в дните на тяхното пророкуване. И имат власт над водите да ги превръщат кръв и да поразяват земята с всякаква пораза, колкото им поискат. И когато завършат свидетелстването си, звярат, който излиза из бездната, ще встъпи в бой с тях, ще ги победи и ще ги убие. Труповете им ще останат по стъгдите на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, дето и Господ наш биде разпнат. Мнозина от народите и колената, от езиците и племената ще гледат труповете им 3 дена и половина и ще се оставят да бъдат положени и не ще оставят да бъдат положени труповете им в гробове. Жителите на земята ще се зарадват, за тях ще се развеселят и ще си пратят дарове един другиму, понеже и тия два пророка мъчиха живеещите на земята. Но след 3 дни и половина, след 3 и половина дни от тях ще влезе дух на живот от Бога и те ще се изправят на нозете си и голям страх ще обземе ония, които ги гледат. Тогава ще чуят висок глас от небето да казва: «Възлезте тука и ще възлязат на небето в облак и враговете им ще ги видят». В онен час ще стане голям трус и 10-та част от града ще падне, а от труса ще загинат 7000 имена човешки. Останалите пък ще се изплашат и ще въздадат слава на небесния Бог. Второто горко мина, ето скоро идва трето горко. Затърби и 7-ият ангел и се разнесоха по небето силни гласове, които викаха: «Царството на света стана царство на Господа нашего и на Неговия Христос и Той ще царува в веки веков». И 24-те старци, които седяха пред Бога на престолите си, паднаха ничком и се поклониха Богу, казвайки: «Благодарим Ти, Господи Боже Вседържителю, който си, който си бил и който идеш, задето си проявил Твоята голяма сила и си се възцарил. И разлютиха се народите и дойде гневът им и времето да бъдат съдени мъртвите и да дадеш отплата на Твоите раби, на пророците, на светиите и ония, които се боят от името Ти, малки и големи, и да погубиш губителите на земята». Тогава на небето се отвори храмът на Бога и се яви ковчегът на завета и неговия храм. В неговия храм след това се явиха светкавици, гласове, гърмотевици и трус и голяма градушка. Амин. Амин. Може да седнете. Така, ние продължаваме да разглеждаме Откровението. Не можем и да имаме претенции, че сме най-големите тълкователи. Но това, което казват някои святи мъже, това и ние повтаряме за тия тълкования, че това време ще дойде. И то е много близко. Тук се дават и различни месеци.
Езичниците ще тъпчат святия град 42 месеца. И това означава 3 години и 6 месеца. И тогава ще дойдат двамата свидетели, които ще пророкуват пък още 3 години и 7 месеца. Общо 6-7 години и 1 месец ще трае това действие. Това са двете маслинови дървета. Мнозина от тълкователите считат, че това са пророк Илия и Енох, които не са видяли смърт, които беха взети на небето. Те ще се появят и 3 години и 7 месеци ще изобличават духа на Антихриста. Дадена им е такава власт, че може да затварят небето, да не вали дъжд. Всеки, който посегне на тях, ще бъде убит, ще бъде ликвидиран. И човеците ще ги намразят, както обикновено. Защото който пророкува Божието име, знаете, от Библията и пророци, и Божия син, и апостоли, бяха преследвани, бити и убивани, и така всички апостоли, върховни апостоли, бяха убити, с изключение апостол Йоан. Така ще бъдат убити и тия двама пророци, които ще изобличат Антихриста, в лице ще го изобличат, той ще царува 8 години, 3 и 3, 6 и 1, 7. И тогава ще дойде Божия гняв върху човеците и върху този град. Интересно е, че тук нарича този град Содом и Египет, където нашия Господ беше разпнат. А нашия Господ беше разпнат, знаете къде? На Голгота, близо до Йерусалим. Близо до Йерусалим. Миналата седмица бех в Йерусалим и ви казвам, че там е едно стълпотворение. Ако Исус дойде сега, ще вземе един камшик и ще ги изгони всичките оттам. Вътре само се занимава с търговия, разправи и гаранти. Това ли е Божия храм? Това ли е Божия храм? Уж се отишли там на поклонение. Уж. Тая алея, която е поръсена от кръвта на Исус, от двора на Пилат до Голгота, е превърната в нещо като тук нашето бит пазар. Такова нещо. Всеки ти предлага пари, всеки ти предлага това, не е пари, а стока, иска пари. Бит пазар. Тая алея, която е осветена от кръвта на Исус. Поне това можеш да опазва. Но не ги интересува. И ние виждаме какво ще се случи с хората. Те ще се зарадват, когато те бъдат убити. Те ще се зарадват, както се зарадваха много хора, когато беше убит Господ Исус Христос. Както са се зарадвали много хора, когато са убивали апостолите и християните. Но краят е важен. Дето казва народа апостоли, а после какво ще стане? Какво ще стане накрая? И ето виждаме какво ще стане. Ще падне един трус на третия ден. Как ще стане, когато го е писал това апостол Йоан? Много народи ще ги видят там на площада убити, ще ги наблюдават. Как ще ги видят? Еми чрез телевизията. По времето на апостол Йоан не е имало телевизия. Ама сега ще ги покажат и ще ги видят. Ето ги тие, дето мъчиха хората и искаха хората да се покаят, са мъртви. И ще се зарадват човеците. И ще казват, ето, смазахме ги, унищожихме ги, но на третия ден те ще дойде дух на живот от Бога в тях и те ще се изправят на нозете си и голям страх ще обземе ония, които ги гледат. Тогава ще чуят високия глас от небето като гръм. Да им казва, възлезте тука,
и ще възлязат небето в облак и враговете им ще ги видят. От този трус ще паднат 7000 души, ще загинат 7000 души. След това ще затърби и седмият ангел и ще се по небето силни гласове ще се появят, които обявяват, че царството на този свят вече е станало царство на Неговия Христос. И Той ще царува во веки веков. Сега трябва да знаем, че царството, което е на този свят, не обича нашия Христос. Това е истина. Това е самата истина. Хората в този свят не обичат Христос. Защо не го обичат? Не знаят. Нали, аз съм свидетел. При мен дойде ОЗЕ полковник Стоян Владимиров и казва: Петре, ти си много съвестен работник, дисциплиниран си, но си много заблуден. Ама много. Ценка го познава. Чан. Викат му Чан и напрек. Много си заблуден. Какво съм заблуден? Ма вика, Исус Христос не е съществувал. Той е измислен мит. Той е като крал и Марк. Аз се обърнах към него и казвам: а ти обичаш ли го? И той като скочи от стола, като стигна в руците и като почна да крещи: мразя го, мразя вашия Христос! Това доказва неговото съществуване. Как? И как може да мразиш нещо, дето го няма? Кой мрази нещо, дето го няма? Исус Христос е жив и затова го мразиш. А знаеш ли защо го мразиш? Какво ти е направил? Ми не знам. А аз знам. Защото в теб е духа на Антихриста. Затова го мразиш. И човеците в този свят се носят и управляват от духа на Антихриста. И затова мразят нашия Господ. Затова го ненавиждат. Не мога да кажа защо го мразят. Не мога да кажа. Какво те направи Христос? Ама Той заблуждава хората да бъдат кротки и смирени и така да бъдат експлоатирани от буржуазията. И как да бъдат експлоатирани кротки и смирени? Всеки си гледа работа като е кротък и си гледа работата и работата върви. Тогава върви, но сега ще мразят нашия Господ. Нема да го приемат. Нема да го приемат и ние се молиме: Господи, искаме вероучение в България. Как ще дадат вероучение от антихристи? Как антихристите ще дадат вероучение в България? И сега виждат, деца си самоубиват. Ако тия деца учиха вероучение, нема да посегнат на живота. Нали, по телевизията вчера, оня ден, говорят за тази секта от Украина, режат си рани и се самоубиват деца. А защо самоубият? Защото ги обладава такъв дух на самоубийство. Той дух ги хваща и им казва: посягай на живота си. Затова ви казвам, пазете децата си и внимайте с тия интернети, защото тия игри водат децата към самоубийство. Това се крие в България. Около 1000, над 1000 души младежи се самоубият в България. Над 1000 души всяка година в България се самоубият. И това се крие, не се казва на народ. Голяма част от тия, които се самоубиваха, беха във Варна. И там един младеж дойде при мене и искам да говоря с вас. Кажи, млади човече, аз бех решил твърдо да самоубия, но попадна ми книгата и Царение чрез вяра в Бога, прочетох и тя ме освободи от този дух на самоубийство. Сега съм жив и здрав благодарение на тая книга Изцеление чрез вяра в Бог. Господ да се прослави. Но ще дойде нашия Господ и Той ще завладее царството, но първо ще трябва да дойде Антихриста. И тук искам да ви кажа, че масово се разпространява една лъжа по медиите, по писанията, по амвоните, че той антихрист ще бъде мюсюлманин. Абсолютна лъжа. Запомнете го това от мен.
абсолютна лъжа да се настрои християнството срещу мюсюлманите. Защо говорят тия думи? Защото цар, пророк Даниил казва какъв ще бъде антихриста. Той няма да зачете никакво божество. Няма да зачете никакво, никакво свято нещо. Няма да си спомни за Бога на бащите му. Няма да си спомни. Той ще бъде пълен атеист. Антихрист. Няма да бъде. А и християните вярват, и мюсюлманите вярват, и мюсюлманите вярват, че Иса Меске, Исус Месията, ще дойде и ще съди живи и мъртви. За разлика от тях обаче юдеите вярват, че те първа ще се роди Исус Христос. Че те първа Исус ще дойде и ще дойде в Йерусалим, и като дойде там в Йерусалим, тогава ще стане възкресени. Ще дойде и ще се яви от некъде техния Месия. А той ще бъде според тълкованията на светите отци, на свети Йоан Златоуст и на други свети, той ще бъде от Дановото семейство, от Дановото племе. Защото в Откровението Дановото племе е изхвърлено. Там има 12 000 девственици, които ще бъдат от гвардията на Исус, от всяко племе, с изключение на Дановото племе. А баща му му каза, че той ще бъде змия, която ще лежи на пътя да хапе хората. Какво представлява змията? На кого е символ? На Сатана! На Сатана! И от него ще излезе сина на Сатаната. Антихрист ще бъде сина на Сатаната. А това, което аз имам като откровение е, че антихриста ще бъде франкмасон. И той франкмасон ще бъде издигнат от масонската ложа, за да царува 8 години на земята и ще настане 8 годишен мир. Това ви казвам, защото масово чувам, братя, сестри говорят, че той ще бъде мюсюлмани и без да си дават сметка попадат под проклятие. Който ви проповядва нещо по-друго, проклет да бъде. А апостол Павел е проклел всички, които говорят нещо, което е противно на писание. Попадате под проклятие. Казвам ви го и не искате да ме слушате. Ама айде, кой си казал? Ама Пламен какъв беше? Петров. Той каза, че ще е турчин. Абе, Пламен може да си каже какво си иска. Друг казва, че е руснак. Той е Ленин. Не е Ленин. Те първо ще дойде. Те първо ще дойде. Мъчен, че Ленин го величава като небесата. Аз бех запазил църковен вестник. Не помна коя година беше. И на първа страница в този църковен вестник пишеше: другаря Ленин е най-великият пророк за всички времена на човечеството, цялата история. Най-велик пророк, по-велик от Мойсей, по-велик от Исус Христос, това правеше църковен вестник. Разбира се, аз не вярвам, че това са православните християни, които са го писали. Един полицай там, милиционер, който е бил в църковен вестник, го е написал да прославя Ленин. Но той не е антихриста. Антихристът е първо ще дойде. По неговото време ще има 8 годишен мир. И тогава човек се ще га, ето го, ето той е Христос. Той установи 8 годишен мир. И мнозина ще се съблазнят. И мнозина ще отпаднат от вярата. И сега отпадат. Аз ви казвам, не дейте ги разнасят тия работи, автоматически попадате под проклятие. Той ще бъде турчин. Пламен Петров за тая работа ще отговаря в съдния ден. Какъв турчин? Каква е задачата на това проповядване? Да намразим и турци. И да чакаме, че антихрист ще дойде това. Какъв е техният там президент? Ердоган. Ердоган. Няма такова нещо. Ердоган вярва в някакъв бог.
Той няма да вярва в никакъв Бог, няма да зачете никакво божество. И това, което казва Данаил, е, че той няма да има желание за жена. А сещате ли се какво желание ще има? Ще има желание за мъж. Ще бъде гей. Такъв ще бъде антихрист. Такъв ще бъде. Това е, което имам да ви кажа за тая глава. Ние продължаваме, не имам претенции, че всичко това ми е ясно, че знам, но ви казвам, не дейте ги разнасят тия неща, а вие ги четете и ги носите и ги говорите между хората и попадате под проклятие. И после ще ядете бой и ще ме питате защо. И ще ме питате, ама Пламен Петров каза, ама еди кой си каза, ама може да казва, може да казва, вие виждате, че ние говорим и за тия братя на Господ Исус Христос. Ами пастери излизат на Авона и казват, тия четирима братя на Исус ги е родила Дева Мария. Какво е това? Какво е това? Който го проповяда, попада под проклятие. И тук една дойде, една жена, тя на сина е пастир в Златица, болна от рак и без да знае, без да я познава, там една сестра по средата седеше, не познавам тая жена, но тя проповядва, че Яков, Йосия, Симеон и Юда са родени от Дева Мария. Викам, верно ли се? Верно. Нема да получи изцеление. Нема да стане, болна е. Намерихме я в един дом. Там едно момче от ромите е напсувало Исус и обладано от бесове. И отидахме да се молим за това момче. Бог го освободи. И то му светна лицето и казва, освободен съм. И тя беше там. Брат Петре, ще си помолите ли за мен? Ще се молим, но няма да има ефект, ако ти продължаваш да проповядваш, че Яков, Йосия, Симеон и Юда ги е родила майката на Исус. Така е, аз го вярвам, родила ги е. Еми, няма смисъл да се моли. Ти си под проклятие. Ти си под проклятие. Сега има нещо друго, което тук искам да ви кажа, понеже имам едно писмо, не писмо, една бележка там от Ясен. Дали трябва да говорим Словото Божие, точно да го цитираме. Сега ще използвам Първо Коринтяните да ви кажа какво имам предвид. Когато се проповядва върху некоя глава от Библията, обикновено некои искат да се цитира точно. Точно да се цитира както е записано в Библията. Обаче при проповедите има обобщаващи цитати. Или персонални цитати. Персонални отправени към един или друг. И аз ще ви дам пример с 13 глава от Откровение. Тук е записано, да говоря всички езици, човешки и дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда мечто звънти и лик и вълщо звеки. Да имам пророческа дар и да знае всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и плани да премествам, щом любов нямам, нищо не съм. И да раздам всичкия си имот до тук за дарбите. Тия няколко стиха могат да казват, бъдат казани с две думи. С две думи, когато се проповядва. Да имаш всичките дарби на Святия Дух, ако любов нямаш, нищо не си. Или отправено към теб, персонално, или отправено към мен. И да имам всичките дарби на Святия Дух, щом любов нямам, нищо не съм.
може да бъде обобщено, събрано и може да бъде персонално отправено към този, към този или към този, с когото говориш или който спори. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Защото когато се хващате за буквите, че не е цитирано точно, има голяма опасност да ви завърти един дух, който се нарича шизофрения. Това е истина. Това е страшно. Защото почвате да се препирате за буквата и какво каза апостол Павел? Буквата какво прави? Убива. Буквата убива. Трябва да знаете духа на Евангелието. Какво говори? Наистина апостолите казват, не е ли писано, но вижте това, което говорят апостолите и отдолу на Библията обикновено се има предпратки какво цитира апостол. И го проверете в пророците и ще видите, че има разлика от това, което е в пророка и това, което го говори апостол. Апостола го преразказва. Той не го цитира точно. Той говори духа на това пророчество. Това е истината. Ама ти не цитираш точно. Ние бехме с Димчо в Орландовци преди един. Седнахме на една маса преди един свещеник. Обаче се оказа, че Димчо знае много неща за него, защото е познавал дъщеря му. Дъщеря му го е водила от тях и му казала, че нейния баща свещеник в Орландовци е магиосник. И той видал в къщата му глави от жаби, глави от змии, от не знам какви, с които се правят магии. И Димчо директно го попита. Ти занимаваш ли се с магиосничество? Питам те Божието име. И той века да. Да. Аз съм свещеник и трябва да знам какво правят магиосниците. Как ги правят? Трябва да знам. И аз му казах няколко думи. А вън от Божието царство, а вън от святия град ще бъдат магиосниците. Не го цитираш точно. Не го цитираш точно. Аз не го цитирам, ама истина ли е? Истина. Истина ли, че вън ще бъдат от святия град? Вън ще бъдат. Магиосници. Аз трябва да знам. Това е, което искам да ви кажа. Не се хващайте за буквата, защото буквата ще ви убие. Буквата ще ви убие. Сега, аз сега не имам нищо против теб, това, което ти ми цитираш един стих, което съм казал. Ако не ядете тялото ми и не пиете кръвта ми, нямате дял с мене. Ако не ядете тялото ми и не пиете кръвта ми, нямате Христос в себе си. А точният текст е, ако не ядете тялото Христово и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Има ли разлика тук в тия три цитата? Има. Обаче един ли е духа? Ама не, там пише живот. Нямате Христос в себе си, ако вие не ядете тялото и не пиете кръвта му. Ама не, там пише, нямате живот. Тук какво пише? Аз съм живота. Аз съм живота. Ако нямаш в себе си Христос, нямаш живот. Това е истина. Разбирате ли ме какво значи? Какво означава тия точни цитати да се дебнем и да не, тук не си цитирал точно. Няма и да цитирам, не е и необходимо. Духа на Евангелието трябва да го носим и да го знаем. Защото ако не носим духа на Евангелието, ето в същата глава казва, ако има всичкото знание в Вселената и любов нямам, нищо не съм. Нищо не съм. Днеска е последната събота от месеца и вие знаете, че последната събота от месеца имаме въпроси и отговори. Ако имате други въпроси, брат Христо предлага да разгледаме тук
някакъв пророк се явил в... в... в гости в Родопи. На брат Тенчо Тодоров. Некъде в Родопите велики неща се говори за България. Аз не съм го чел, но тия неща няма да станат, ако този народ не се покае. Няма да стане. Не се заблуждавайте, не вярвайте на тия велики работи. Небесни експлозии! Сега целият български народ ще се покае. Покая ли се българският народ? Покая ли се? Нали гърмеха по площадите, небесни експлозии? Целият български народ ще се покае. Покаяха се, некои хорица се покаяха. Тук, там, некои, които беха и царени. Другите се съблазниха от... Сърцето ми плаче за тази нация, за да бъдат свободни пленниците. О, елате, мой възлюбени, елате на пленената този ден и пийте дълбоко от духа ми, от великата ми любов, защото имам чудни неща за вас и имам чудеса. Аз ще излея от духа си на всяка твар върху всички онези, които са смирени и съкрушени. Ще ги изправя и ще ги превържа с тези връзки на любов. И ще ги докарам на моята маса и ще ядат на този празник. Ние ще празнуваме и ще се радваме един на друг. И няма да познаете повече болка, защото тази жертва е била извършена. О, мой възлюблени, елате по-близо до сърцето ми, защото купнея да ви говоря във всичките тези проблеми, през които преминавате. Не се притеснявайте за утрешните врагове, защото аз ще им дам благодат. Защото аз ще ви дам благодат. Не се плашете от враговете. Защото моята благодат в немощ се познава. И в тази немощ ще ви направя силни. И ще ви изпълна с любовта си да отидете до нациите и да им говорите. Защото сега е времето, казва Господ, когато ви призовава. Елате на тези планини на любовта и пийте дълбоко от изворите. Идва вятър на съживление. Един вятър, който духа над планините над България. Този вятър духа върху нациите. Дава ново съживление, казва Господ, и аз духам върху нациите, казва Господ. Един мощен вятър на съживление, който ще спаси много души и ще изцели много сърца. Това е вятъра на любовта, казва Господ, който духа в присъствието ми. И той идва върху тези планини на любов. Сложете глава върху гърдите ми и елате по-близо до сърцето ми, и аз ще ви пастирувам, казва Господ, и ще ви водя на места, на които ще отидете, и ще ви водя с духа си, и ще ви водя с голямата си любов. Защото без тази любов не можете да вървите. Трябва да познаете сърцето ми, казва Господ. Трябва да го познаете. Трябва да дойдете по-близо до сърцето ми. Елате до тези планини. На любов, казва Господ, стойте в присъствието ми, аз ще снабдявам всичките ви нужди. Аз съм направил небето и земята и няма нищо, което да задържа от вас. Мой възлюбени, защото любовта ми е толкова велика, всичко, от което имате нужда, ще го имате. Само се приближете по-близо до мен. Аз искам да бъда с вас, мой възлюбени, и да ходя между вас в тази планина на любов. Аз ще извърша нещо ново на тази земя. Ще взема от тези стари неща. Господ казва, ще излее духа си върху всички щерни. И те ще спазват това видение за мен. И аз ще се движа в църквите. Просто издигнете сърцата си към мен, казва Господ. Принесете ги като жертва. Господи, ангелите идват от небесата и аз виждам тези стотици хиляди ангели. Ето в тези дни, казва Господ, върху тази земя, те идват за да отворят тези затворнически врати, да отворят тези врати на съветничество, да отворят тези сърца на любовта. Господи,
да се връщам при Теб с покаяние. Господи, аз се връщам при Теб с покаяние. В моята болка и немощ идвам при Теб сега, при Твоето изобилие на милост. Аз ще върна блудните синове обратно, казва Господ. Всички тези, които са си отишли от дома Господи, ще ги върна обратно. И те ще чуят този радостен и целителен глас. Чуйте гласа ми, деца. Това е глас на пастира и аз издигам пастирите си в тия дни. Пастири, които познават сърцето ми, които познават гласа и мислите ми, ще ги изпълнят с Божията сила, за да могат да изгонят всички тези демони. Бъдете смели и насърчени, не се страхуйте от нищо. Аз ще разчупя този дух на религия. Искам да дойдете в присъствието ми, искам да излезете от вашата религия. Аз ще ви дам тези оръжия, казва Господ, ще ви дам авторитет през тия дни. Елате присъствието ми, казва Господ. Моето присъствие е пълнота от раз и от дясно ми страна има място за всички. Аз ще разруша този дух на временни неща. В живота ви ще освободя братство, за което никога не сте знаели преди. Сега има много сили на тъмнината и те са се опитали да ви обесърчат. Казвали са, не е възможно да дойде съживление, не е след времето да не е сега времето да излезете от бедността си. Споделете моите чудеса, казва Господ, ще видите тези мощни неща през тези дни, защото аз се движа чрез духа си. Следвайте ме, казва Господ, всеки ден ходете в присъствието ми и питайте за тези стратегии, защото аз ще освободя стратегиите си в идващите месеци, защото сега е момента, когато здраво трябва да се държите за олтара. Нека огънят да дойде върху олтара и да изгори всички ваши плътски идеи, защото аз имам планове, казва Господ, и те са в небето. И аз ще ви открия на тия, които дойдат в присъствието ми. И брат Христо, той е цело такова. Това ме смущава, че много голямо пророчество, по-голямо... Много голямо пророчество за България. И нищо по-голямо не чух. Само искам поне на друго място, пишеш ли? Зарежете религията си. Знаете ли какво значи религия? Връзка с Бога. Връзка с Бога. Той говори за връзка с Бога и зарежете религията. Заражете религията, не дейте да ходите на църква, не се кланайте на Бога, не правете, не спазвайте празници и така нататък. Това е религия. И аз тогава ще ви употреба. Какво да ти кажа, ако това, което той говори, нали, е говорил и е записано, то е истина. Дайте сърцата си, пренесете сърцата си в жива жертва, аз ще ви употребя. Така е. Така е. Ама това съживление го слушаме от 25 години. Утре ще дойде, други ден ще дойде и не идва. Ето, ще благослова пастирите. Как ще ги благослови, като 90% са агенти на държавна сигурност? Как да ги благослови тия доносници? Как да ги благослови? 90% са агенти на държавна сигурност. Е, отворете интернет и ще видите. Той е завербуван, еди кога си, еди какво си, той е, еди кой си. И Господ ще ги благослови, че чрез тех ще дойде съживение. Няма да дойде чрез тех. Няма да стане. Защото още нещо. Отговарям на ясен там за противоречието, че тия човеци за разцеплението, разцеплението на християни. Вчера бях на лекар, кардиолог, и когато влезнах при нея, лекарката каза, ау, откъде ми е да дойде при мене Петър Велев? Вика, аз съм идвала на вашето събрание и Господ ме освободи,
и ме благослови на вашите събрания. Но сега викам, ти трябва да се погрижиш сега за мене малко. И започнахме да си говорим за това, за онова. И тя ми каза, брат Петре, е тук на среща, срещу моя кабинет живее наша една, която беше болна от рак на белия дроб. И вие с оценка през лятото дойдехте, влезнахте в тая къща и се молихте. Сега тази жена е съвършено здрава. Аз не мога да се обясня като лекар къде изчезна рака, къде отиде рака, как стана, какво се случи. Ами случи се, че тази жена се смири и си изповяда греховете и се отрече от себе си, от греховете на роднините си и по този мирен договор и се оказа, че този мирен договор е верен. Който от сърце го направи, от сърце го направи, ще бъде освободен и изцелен от всяка бол. А ето аз съм, имам проблем. Тя ми прегледа и казва, ти си прекарал инфаркт, прекарал си инсулт. Това си прекарал, аз го знам кога е станал. 76-та година ме отровиха и аз не можех да хода, а те ми написаха една диагноза, 10 души лекари, здрав и трудоспособен. И оттам отидох в районната поликлиника и казвам, не съм закусал, може ли да ми вземете кръв и урина, че не се чувствам добре. Да, може. Започнаха да ми теглат кръв и не могат, защото кръвта се съсирваше бе проветката. Кръвта се съсирваше бе проветката. А преди малко са се разписали 10 души лекари, че съм здрав и трудоспособен. А в четвърта работническа болница кардиолога се смееше, седна си на бюрото на ДУ това и казва, нищо ти нема, здрав си, нямаш проблем. Справи се с нервите. Отидах при невролога, той ме прегледа, нали, чука ме там по колената, прави ми така, фана ми краката, върте ги налево, надесно. Отиде в стаята, виде, че нема никой, дойде при мене и ми каза на ушето, веднага напускай работа и си спасявай живота. Веднага. Защото утре може да бъде късно. Отровен си. Толкова по този въпрос. Бог да го благослови, той е невролог. Отидах в пета в работническа, каква беше там, първа работническа болница и лекаря, който приема болните, казва, имаме само 8 легла за цяла България за отровени от тежки метал. Но полиция израза, виждам, че ако не те приема, може да паднеш сега пред кабинета ми и да умреш. Виждам, че си в много тежко състояние. И ми сложиха една диагноза отравяне с олово. Уж, като съм зареждал батериите на акумулаторите, съм се натровил с олово, като че ли хиляди хора не зареждат батерии. Отровиха ме, горко им. И през това време аз съм изживял инфаркт. И сега, като ви говоря да не ми говорите по един час, вие никой не ме слуша. Никой! Защо? Защото не вярвате. Вие не вярвате това, което ви казвам. Вие не ми вярвате. Както говорех по телефона, ме удари чук в главата. Като чук в главата. Такъв удар в главата, както говорех по телефона. Искра, доктор Тонева ме заведе там в трета младост 3 преди невролог. Той ме прегледа и ми даде някакви малки хапчета и каза, ами нека да си поживее човека. Нека да си поживее. Започнах да ги пия тия хапчета. И имах едно видение, една толкова голема ръка, взема телефона ми от това и го изсвърли навънка. И аз ви казвам, не ме занимавайте с вашите глупости. Ако сте болни, кажи, болен съм от това, това. Не ме занимавайте. Предлагат им брат Петър две работи и аз се чуда коя работа да почна. Тая ли работа е ли она? Ти какво ще кажеш за тая? Абе, човече, мен защо ме пита за тия глупости? Ами да се помолиш Господ да каже коя работа да започна. Ако започнеш тая работа,
и си с Господ, работата ти ще върви и Господ ще те благослави. Ако започне втората работа и си с Господ, Господ ще те благослови и работата ще върви. Ако започнеш трета работа и си с Господ, работата ще върви и Господ ще те благослови. Но ако не си с Господ, която и работа да започнеш, ще се провалиш. Не го ли разбираш това? Е, за такива неща ме занимава. Един след друг. И сърдите си, че напоследък си изключвам телефона. Защото ме занимавате с глупост. Ако имате проблем, ако сте болни, ще се молим и по телефон. Но не ми проповядвайте по един час. Не ми проповядвайте, почвате да ми цитирате, той е пророк казал, он е пророк, да си говориме. И вие говорите с един човек. Не вчера, онзи ден бях се изключил телефона и ми се изписва, 29 души са ме търсили. 29 души по половин час направете сметка. Направете колко време. 29 души. Това ви казвам, за да разберете, че въпреки всичко, това, което получих като откровение, ще ти помагам, Господ ми помага. Ми помага. И аз стоя, ето тук с по 4-5 часа на вол. Защо? Защото ми дава сили. Въпреки едното и другото. Въпреки прекарани инфаркт, въпреки прекарани инсулт. Защо? Защото ми дава сили да говоря и да проповядвам. Защо? Защото ми е казал, излез и говори. Не може ли брат Никифор? Не може. Не може ли брат Георги? Не може. Не може ли не? Не може. Ти ще говори. Защо, Господи? Защото добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам. Аз мисля, че не го познавам добре. Защото ти добре ме познаваш. Обаче, като го познавам добре и ви казвам кого аз познавам, вие не ми вярват. И искате изцеление. Ми нема да стане без вяра. Нема да стане без вяра. Ето сега се молим за тази жена. Април. Отиваме у нея. Цялата е пълна с разни идоли. От Африка, черни и такива, налепили по удили в Африка хората. Ма нека да идат. Ама къде? Знаеш ли тия идоли, откъде ги носиш? Дали не са от шаманите и те са баяли там и са викали духове и накрая покривката на масата. Бог е велик и Аллах е Негов пророк. Християни! Християни! Това ли трябва да стои на масата? Знаете ли, че има някакъв, аз не му знам името, един българин, който са го приспали и са го обрязали, за да го прибават и като се е събудил, се му каза, ние те обрязахме и вече ти си зачислен към исляма. И той излиза публично, за да бъде убит и да загине като мъченик. Да загине като мъченик. И ние казваме, ама той е православен, ама той не е новороден, ама е мъченик и е в небето при Бог. А ние сме служили на масата си, Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. Или пък Петър Дънов, или той, какъв беше? Дан Браун. Дан Браун. Лежи жената болна, парализирана на нощното шкафче Свети Серафим Саров. И до него Дан Браун. Абе, сестро, той нечестивец, какво прави тука? Не ми пипай книгата. Парализирана, а се надигна, е така се надигна за книгата, за Дан Браун. Защо? Нема да стане. Ето хора се обаждат, взима мирния договор, покайва се по мирния договор и се обажда. Господ ми цари. А ние молиме се, молиме се, молиме се. Що? Защото си имаме своя воля и си искаме нашето да бъде. Както ние знаем. Не както Божието. Сега, аз се отклоних, извинявай. За разцеплението между църквите. Ама не се разцепайте, бе, хора. А мен не ме интересува разцеплението.
Аз отивам в православната църква и срещам Христа и си говорим за Бога. И отивам в баптистската църква и срещам и имам там приятели. Отивам в конгрешанската църква и имам приятели. Отивам при адвентистите и имам приятели. Не само ние сме правили само. Какво е това? Фарисейски хва. Защо се разцепвате? Защо се делите ви? Аз не се деля. Ако Исус Христос е в сърцето си, където и да отидеш, където и да отидеш и на луната да отидеш, Господ е с теб. Ако го нема в сърцето ти, да обикараш всички църкви и там да киснеш тая и по ная църква, нямаш полза. Ако го нямаш вътре в сърцето, защото съм свидетел на такива хора. Камелия се казва едно младо момиче, по 700 пъти на ден се кланя. Господи Исусе Христе, Сине Божий, по молитвите на Света Богородица, на всички свети, помилвай мене грешник. И отбега в една тетрадка, нали, пише, до 10 задрастя. 700 пъти и няма никакъв резултат. Защо? Защото Исус го нема. Абе, сестро, приеми Исус в сърцето си, бе, нема нужда. Аз съм абсолютно сигурен, че Господ не го иска това. Аз не мога да си представя, че ще стоя пред баща ми и му казвам: татко, прости ми, татко, прости ми, татко, прости ми 700 пъти. Той стига да млъквай, простих ти. Но няма нужда 700 пъти да го казваш. Простил ти е. Той казва: който призове името Господне, ще се спаси. Трябва да помилваме, Господи. И толкова е трудно. Обаче е трудно. Ето, вие виждате, брат Димитър, свидетелство за баща си. Казва на баща си: абе, татко, кажи: Господи, помилвай ме. Не, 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 не. Абе, кажи: не, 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 не. И така, вика, издъхам. На Бойка баща е: абе, татко, ето бе, включи тоя мирен договор, бе, направи го. Добре, ще го направя. Направи го и вика малко преди да умре, казва: Боже, аз го направих, обаче не го вярвам. Аз го направих, но не го вярвам. И си отиде и умре. Формално. Няма да става. Генерал Сипков се обажда на жена си. Генерал Сипков беше началник на ракетни войски в България. Намира се в правителствената болница. Савче, какво направи, че отдървя от рак на белия дроб? Ами много добре знаеш какво направи. Моли се на Бога и Бог ще ти цари. Аз се молих, вика, на Бога, ама не вярвам да има Бог. На кого се молил, бе, господин генерал? На кого се моли, като не вярвах, че има Бог? А това, което пише този чужденец, е така. Елате при мене. Елате при мене, вика Господ. Ама много сме грешни. Точно защо сте грешни, елате при мене, за да ви освободя от греха. Точно за това. Не съм дошъл за праведните. Запомнете го това. Исус не е дошъл за праведни. Той дойде за грешниците. Ако мислите, че вие сте праведни, не е дошъл за вас. Той е дошъл за грешниците. За да ви освободи. За да ви промени. За да ви изцери. Но трябва да му повярвате. Обаче вие не може да му повярвате, защото ами аз съм грешен и ми се обаждате по тема. Брат Петре, помоли се за мене, защото аз съм грешна, аз съм грешен и Господ няма да ми чуе молитва. Ма не е верно, бе, сестро. Исус казва: дойдете при мене всички отрудени, обременени, всички грешници, дойдете при мене. Дойдете, иди при Исус и кажи: дойдо, Господи, ето ме. Ето ме, Господи, спаси ме и цари ме. Сега, по въпроса за разцеплението, искам да ви кажа: не воювайте едни срещу други, защото това не е угодно на Бога. Не е угодно. Не дейте говори против православните християни, защото има православни, които светят пред Бога. Първо,
православни християни са ни довели и са ни донесли азбуката и тия седам благословени от Бога човеци донесоха християнството в България. Климент Охридски в Охрид е подготвил 3500 души, които са станали учители и свещеници и са разнесли благовестието и цяла България. Те са, той е православен и те са православни. И след това, когато се възроди вярата в България и българите приеха и повярваха, знаете ли какво стана след това? Дойде златния век на България. Дойде златния век на България. А той брат казва, това е религия. Ние тая религия не я признавам. Откажете се от религията. Как да се откажем? Ма как да се откажем от тия хора? А колко хора са загинали? Колко? Доколко знам, около 200 свещеници и на 9 септември са избити по най-жесток начин. По най-жесток. Вземете, намерете тая книга на Калофер, как се казваше? Монахиня. Валентина. Валентина. Намерете и четете. И тя каза, по свидетелство на еди кой си, то е направено така, еди какво си изтанал. И там пише, село Осойца, свещеника го разпънаха на кръст, заковаха го на кръст и го хвърлиха в една кариера в камъните и го убиха с камъни. И вие казвате, тия свещеници, бе, те са инати, те са не знам къде. Свещеника на Саранци, вързаха го за един мотор и го влачиха 2 км. Там беше вързан сина му на 2 км. Налеха го с бензин и го запалиха и го изгориха пред очите на сина му. И когато говорите против православните, куштунствате против тия мъченици за вярата. И когато говорите против католиците, говорите против католици, които също са били избивани. Ние знаеме само за един свещеник. Босилков, Евгений Босилков. Кой? Евгений Босилков. Евгений Босилков, който го обесиха, защото не иска да се поклони на духа на Антихриста. И когато говорите против католици, говорите против тия свети и мъченици. Не са само те. Не са само те. И когато говориме против конгрешани или други некои, говориме против ония пастири, които ги натикаха в Белене и им измислиха измислени такива обвинения. Измислени обвинения, а тия хора са страдали заради Господ, заради Исус. И какво ще стане, ако не говориме против тия ония? Еми ще бъдем в църквата. Тогава ще бъдем в църква. Когато стана ежени против православни, против католици, против баптисти, против... Вие не сте в църквата. Вие сте отвънка. Вие сте отвънка и хулите Божието стадо и Божието тяло. Хулите Божието тяло. Не може Господ, нали, ясен ни казва, Исус не е нарезан на парчета. Ами не е нарезан на парчета. Ние го режеме на парчета. Сестра Мария Вирчева, аз съм го чул от устата й. Когато е говорила за тия разцепление и Господ им проговаря, Святия Дух и казва, вие разделахте тялото ми с вашите устави. Всяка църква си има устав. А вашите устави изопачават Словото. Трябва това да прави какво? Устава какво значи? Политическа организация. Все едно некова организация. Уставите. С вашите устави ме разделихте. Разделихте. И какво да правим да не се делим? Ами обичайте тие, обичайте уния. Едни са стигнали до това ниво, други са стигнали до друго ниво. Ние не може да искаме от учениците в 7-ми клас да знаят висша математика. А ние точно това искам. А те ще може да станат по-големи светци от теб и от мен.
Тия малките, които сега навлизат във вярата. Защо? Ами така казва Исус. Мнозина от последните ще станат първи. И мнозина от първите ще отидат на последно място. Тия, дето се мислят за много правили. Те ще отидат на последно. Благодаря на брат Христо. Ти ли ми даде за Свети Тихон, за Донски, за гордостта? Али ти ми даде, ясно. Нали той говори там за качествата на гордостта. 22 качества има гордостта и ние знаеме, че е начало на всеки грех. Че Бог се противи на горделивите. Че пред погибел върви гордост. Първо идва гордост и после гибел. И че предупредени сме за гордостта, може би има към 200 места в Библията, където се говори против гордостта и че Сатана е паднал именно защото се е възгордял и искал да дели равенство с Бога, да се равнява с Бога. Да се равнява. И така днеска имаме въпроси и отговори. Имате думата за въпроси, а имате думата и за отговори. Разбирате ли? Имате право да се изкажете вашето мнение по този въпрос. Кажи, брат. Докато мислят, братата, докато да мислите ви за въпроси... Тая година, аз показах, но беше по-малко събрание, се навършат 25 години, откакто Господ показа към мен една голяма милост. Бях на работа, почвам това време, некога там нямахме календари в пустинята и аз бех си направил един календар и там съм отпределял точно датата, но беше между 15 и 25 февруари. Аз пътувах без път в пустинята с един джип. А там трябва да се пътува така на посоки, защото стана това, което стана. Изведнъж пред мен се отвори като една голяма яма. По-късно разбрах, че това е една дюна. Аз се движа отгоре на дюната. Изведнъж тя около 4 метри и половина, значи може би малко по-малко ниско от този път. Аз съм отгоре, от тавана. Вижда се между 50 и 60 км в час, защото песък е мек и ако се движа по-бавно, има опасно да затъна независимо, че с изчетните гуми работят. И когато вече се отвори пред мен ямата, аз нямах време да кажа нито Господи, нито това. Само казах, ай, чукнах волана наляво, защото пирано идвам отгоре. Е така идвам косо. И лявата гума увисва във въздуха. Цел живот се го помня това нещо. Тогава една сила хвана колата, изключи физическите земни закони и ме пусна, защото тук тя не е 90 градуса, защото е пясък, а е стръмно и ме пусна тук в най-меката част на пясък. И се стрелили заедно с пясъка долу. Удари се колата долу, чукнах си само лявото коляно в арматурното табло и колата продължи по инерция се движи с навит глава по край дюна. Спрях, застанах на колена, тогава вече четех Библията. Ама си бе грешен, та грешен. И ако Господ не беше ми показал милост, щеше да докарат Цинкович, ковчег от Либия. Господи, благодаря, че ми опази живота и здравето. Това е. Слава на Бога. Да ми помага никога да не забравям Неговата милост. От миналото година се моля, с усилие се моля, Господи, открий ми грехове, защото идва неприятности в живота си ми непрекъснато. Тук заставам и казвам, имам проблеми с една област. Всеки от нас ги има. И почна и сега си спомням, че преди 33 години бях в коми, аз съм се горбаче бил. За да си изплащам жилището, което в момента живеем. И оттам обикновено, като се връщаме, си купуваме там ефтини руски неща, но от тях е тия няма тук радиатори, няма. Шугунини радиатори. И аз си поръчах там, не си спомням, купих с нещо за кома, обаче след това приятели ме свързаха с началника на едно военно подолене, защото там ми е шлобан подолене, той ми подари един куп пак такива радиатори, обаче не си спомням да съм платил нещо, освен да съм дал някоя друга бутилка водки, това е грях. Господ да ми проси това нещо, сега не мога нито да вратира там, нито да му плаща, нито нищо. Ето един по един греховете ми се, неизповедани грехове ми ги показа Господ. Та, благодаря на Бога и каквото съм му съгрешил да ми прости. Брат Петре, ти казваш, никой не ти вярва, ама аз ти вярвам. Ето тук има един човек, когато ти си бил отровен и той е бил до тебе, май. Помниш ли? Нищо. И той ти е казал така. Абе, Димо си го казвал, не мога да дишам. И той ти е казал така. Опитай се само да дишаш
И, и обратното. Да издишаш, а пък... А, така. То това си го спомни, ти вярвам, че е това. Обаче ми кажеш, само ти си знаеш какво ти е било. И аз само аз си знам какво е било и всеки от вас си знае какво му е било и на брат Пламен, и на сестрата, която той е бил в болница. И никой не може да влезе точно в, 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 в сърцето на другия, но затова се събираме да се молим за Бог. Слава на Бога. Благодарим на Бога, че ни пази, че не закрива. Вижте, аз говоря, че не ми вярвате за, за телефоните и хората говорят шведи, академици и те казват, може и да ни убият. Но ние предупреждаваме населението на целия свят. От GSM-ите, като говорите, умъртвяват мозъчни клетки. Когато тия мозъчни клетки се натрупат, се появява туморно образование. Същото го говорят специалисти от Япония. И ние разбираме, като християни, че когато има туморна буца в главата, идва един дявол и се образува собствена, собствен организъм и те унищожава. И хората предупреждават за тия телефони, че децата сега се натрупат. То става натрупане, натрупане. И ги питат, журналистката ги пита тия шведи. Добре, вие не говорите ли по телефон? Ми говориме. Е как вас сте, не умират ли вашите клетки? Не умират. Защо? Защото не говориме повече от една минута. Ние не говориме повече от една минута по телефона. Ако разговорът е за половин час, не бива да се провежда по телефона. Иди, срещи се човека, говори половин час, а не по телефона. И по телефона получих този удар в главата. Е, там моята лична лекарка ме заведе преди невролога, а, айде, ще ти дам едни от мене тия лекарства да си поживееш. Да си поживееш. И това е, когато говорех по телефона. И пак си продължавате и си говорите, говорите, говорите и викам, да стига бе, сестро, абе, стига бе, братко, бе, стига по този телефон. Пачо иска да кажа. Това отнася ли се и за стационарните безлични? Не. Безлични. А, безлични, да. Безличните също. Безличните също. Хората дигат аларма по целия свят, обаче и тия японци казват, много хора ще си отидат от тумор в главата, защото държат телефона на глава. Гледам ги по колите, телефона и си кара колата с едната ръка и, и хората забраняват, обаче кой да чуе? Кажи по въпрос. В връзка с това, което каза брат Петър, имаше една телевизия News 7. По тази телевизия аз гледах точно такова предаване, в което водещата говори с тези шведи. И те казаха точно това, което и той каза. А освен това имаше една снимка. Земята сложена в една микровълнова печка. Представете си за какво става въпрос. Микровълновата печка излъчва високочастотни вълни, които загряват така силно тъканта, че буквално я изпържат като пържола. Какво да говорим повече? Същото е и за стационарните безжични телефони. И те излъчват, може би не толкова високо частотни вълни, но аз държех мобилен телефон, който гореше като печка. Сами аз един път говорих 45 минути и след като това ме заболя и ме боля месеци наред е тук. Не ходих на лекар, молих се, но ме боля месеци наред от 45 минути разговор. Не повече от 12 минути на ден трябва да се говори и това е пак прекалено много. На всеки 40 минути трябва да се говори не повече от една минута. И това са пак някакви предписания, които също... Не се знае дали са верни. Аз му вярвам за това, което говори. Мобилните кажи, телефони са изключително вредни. И тия лампи също са изключително вредни. Енергоспетяващите кружки добре също са вредни. Микровълновите печки също са вредни. Мониторите за
Компютрите също са вредни, телевизорите също са вредни, плоските. Облачват и телевизори от всеки. Добре, кажи, брате. Искам да попитам нещо в връзка с словото, може да отвориш на Първо царе. Първо царе, 19 глава. Деветнайсета глава, 13 стих. Тогава Михала взе един домашен идол и го положи на леглото и сложи под главата му възглавница и козана и го покри. Става просто когато пусна Давид и прикри. Взе един домашен идол. Да ми обясниш повече за какъв домашен идол става и какво правиш в момента на домашен идол. 19 стих? Глава, 13 стих. 13. Защото 19-ти гледаме друг. Мелхола взе една статуя Туриева. Легло. Тук пиши домашен идол в моята библия. И на възглавието Тури козе кожа и покри с дреха и сул, прати слугите до... Да. В моята библия пише домашен идол. Домашен идол. Сигурно гледате филма там на... 19 глава, 13 стих. Какво значи това? Вижте тия домашни идоли. Богове. А Лия ли е ли? Коя Михала, Михала. А? Михала, жената на... Да, да, Михала на Давид. Която стана... На Давид. Но разберете го, всички пророци говорят, че това е духовно блудство. Когато имаш идол, некъв и разчиташ на този идол, той да те нема ли Бог във вас в Израел, а се тръгнали там идолите да ви спасяват. И България е пълна с идоли. В село Еди, кое си Черпанско, има една вода, която лекува всички болести. И юрош народа там лекува болести. Еми, тогава Пирогов всички болници да ги ликвидираме и там да носят по-малко вода от тая пирамидална вода, защото там имало една пирамида и тая пирамидална вода получила сила и тя и царява. И по всички, Бойка голямата е свидетелка и сестра ми е свидетелка и други на Кръстова гора, едно дърво копали там да правят път, това е една чешма и корените отвънка. И те като се наредил народа там и като стиска корените, и викам, какво правите бе? Енергия. Събираме енергия от корените на дървета. И сестра Бойка, е след малко може и да светнете. Оттам дойдоха при мен и викат, абе, господине, тук имало някакви скали, които излъчвали енергия. Абе, викам, не знам, питайте овчара, там има един овчар. И те отидаха, питат го овчара, имало някакви скали тук, където излъчват енергия. И той каза, там на оня връх са тия скали. И после, вика, прати ги, вика за зелен хавер, нека хвала да търсят Михаля там. Енергии, какви енергии бе хора бе? Вселената е пълна с енергии. Пълна е с енергии Вселената. Вие търсите енергии. А живия Бог не искате да го потърсите. А са отишли на Кръстова гора. На поклонение. И там търсят енергия. И като бехме на Кръстова гора, една група през нощта в 12 часа отишли са на поклонение. И почнаха да пеят. Партизан за бой се стяга, метна пушка на рамо. И излезе тази лисарката и им казала, лоши хора сте. И те дойдоха при мен и казват, абе, тази жена каза, че сме лоши и като ни заболе главата, вика от тогава. Ама тук ли ще пеете партизански песни? Бе, идете на друг върх тук. Тук хората идват да се поклонат, да повярват, да чуят те партизански песни. А, кажете нещо друго. Да, 16 глава, 14 стих. Същата. Кое? Да, Първо царе. Първо царе.
16-14. И от Саула отстъпи духът Господен и зъл дух от Господа го мъчиш. А така, какъв е този зъл дух? И това е преобраз сигурно в Стария Завет на нещо. Да. Днешния ден има ли такъв зъл дух от Бога? И рекоха на Саула неговите слуги, ето зъл дух от Бога те мъчи. Нека нашия Господар заповяда на слугите си, които са пред тебе, да потърсят човек, който знае да свири на гусла и така нататък. И после го посъветваха ди при Айндорската магиосница и се препират сега и проповядват и от амвоните, нали, че духа, който се е явил, е духа на Самуил. Духа на Самуил. А Самуил какво каза този дух? До вечера ще бъдеш при мен. На Саул. До вечера ще бъдеш при мен. Защото не потърси Господ, а потърси магиосница. Потърси магиосница да му се яви еди кой си дух. И ние говорим и за това не може. Бог говори, който говори с умрелите, призовава мъртъвци, е гнусен пред Господ. Такъв човек е гнусен. Да вика духове да му се яви той или оня дух да говори с него. А той не идва, той е дух. Дявола се преобразява, наречен е артист. Татяна от Варна поискала дявола да й се представи. И вижда една редица мъже наредени от много красив до много грозен. И я пита, кой от тия искаш да ме видиш като кой от тия? Такъв мога да ти се ява. Той артист може да ти проектира. Той е херовим най-близкият до Бога. Може да ти проектира каквото си иска. И ти ще мислиш, ето той, това е дявол. Може ли да му отговоря? Кажи. Аз сутрин взял да разречеш. Мафиот, когато Сатана беше присъствието на Бога и той каза, виждаш ли слугата ми Йов? Да, ама ти си му дал толкова много неща. Бодрей в ръцете ти. От Бога ли беше това? Бог му го остави в ръцете ти. Та го порази и думът му и накрая и тялото ми порази. Кой го направи това? Бог му разреши. Бог му разреши. Ма че случай, тук се от Бога обаче пак се тялото. Не, пак се защена Бога. Нещо не става скрит от Бога. Всичко е към Бога. Ако Бог не допусне, той нема власт. Той може да мъчи някой човек само, ако Господ допусне. Ако го допусне Господ. Сега много хора са мъчени от зли духове. Ама те са ги търсили. Те са търсили да се занимават с магиосничество, да се занимават с окултизъм, с спиритизъм. Кажи, брат. Аз искам да цитирам стоба от Римляни, 8 глава, 1-9 стихове. Първи стих. Първи стих казва. Няма вече усъждение. Сега няма никакво осъждение за тези, които са в Христа Исуса, които ходят не по плът, но по дух. Това е обаче много важно. Вие обаче не сте плъски, ако живее във вас святи. И този, който го няма, не е негов. А пък някои братя казват, че православието, католизма и другите религии, които изповядват Исус, обаче нямат святия дух. Какво ще кажеш за това, брат? Момент, Пламене. И тъй сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. И аз съм го слушал много пъти и брати и сестри ми казват, аз оповавам на Римляните 8 глава 1 стих. Няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. Обаче цитират само половината стих, а не както брата целият стих. За ония, които са в Христа Исуса, обаче следва условие. Условието е, които живеят не по плът, а по дух.
Ако живеят по плът, има осъждение. Има осъждение нищо, че са християни. Ако са плътски християни, кога са плътски? Кога? Първата глава. Първо Коринтяните, трета глава. Не сте ли плътски? Вие, които казвате, аз съм Павлов, аз съм Аполосов. Вие, които казвате, аз съм православен, аз съм баптист, аз съм еди кой си. Плътски. Защо на кого поваваш? На православие, на баптизъм, на конгрешанство. Уповаваш на католицизъм. Плътски. Защо? Апостол Павел ли се разпъна за вас? Петър ли се разпъна? Чифа ли се? Аполос ли се разпъна? Кой се разпъна? Исус. Исус. Исус се разпъна. Обаче, дявола използва тия разделени, тия деноминации, за да настроя християните едни срещу други. Духовният човек няма да се настройва. Ще каже, това са мои брати и сестри. Те още не са стигнали до новорождение. Ония не са стигнали до духовно кръщение. Ония не са стигнали до еди какво. Ама те са мои брати, Исус е умрял за тях. А не да ги презираме. Не да говорим с омраза за тях. Не да говорим с омраза, защото Исус е умрял за всеки един от тях. Само сме ние. Какво е това? Гордост. Гордост. Който и да си. Само православните. Само католици. Само 50-те. Нема само бе хора. Нема само. Ще бъдем излагани в съдния ден и ще видим, че ето аз знам, казвам и го вярвам и съм сигурен. Толука Марци имаше един човек, Никола Велев, първи братовчет на баща ми. И аз сънувам сън, че се намира пред Божия престол. И Бог му подава ръка и казва, Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Никола не е нито православен, нито католит, нито баптист, нито методист. Обаче Никола беше най-кроткият човек в селото. Оние, които го познават, му викаха благия. Защото когато говореше, говора му беше някакси сладък, благ. Говори с тебе, като те чуе пешо, какво правиш, много здраве на баща ти. А обаче от говора му излъчва любов. Аз чувствам, че Никола ме обича. Аз го чувствам. Без да ми каза, Петре, аз много те обичам. Защото много хора ме. Петре, аз много те обичам. Колко ме обича, той си знае. Защо? Какво се е случило? Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Те ще наследят земята. Брат Георги Тодоров, посрещнаха го в небето с арфи. Убиха го в затвора. Брат Георги, пастир във Велико Търно на 50-та на църква. Това е положението. И аз познавам хора от различните деноминации, които съм сигурен, че съм в небето. Сестра Костанинка Панова от методиста. Който я познава, знае какъв човек беше. Целата свети. Ликуваща, обичаща хора. Обича светла личност. А какъв е фарисейна? Боже, благодаря ти, че не съм като другите. Особено е като тоя митър. И особено. Защо? И защото аз съм от тези класи деноминации. Разбрахме ли се? Ако съдим и другите, какво правим? В същото падаме, което съдим и другите. Ако не сме паднали, ще падне. Ако не сме паднали и съдим и они и кажат, те са такива, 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 оп! Така се подреждат нещата, че Господ ни дава ръцете на дявола да ни изкуси и ние падаме в същото. Падаме в същото. Казал съм ви, един брат беше възрастен, над 80 към 90 години отиваше и каза, брат Петре, мъчи ме сексуален демон бе, какво да правяме? Осъждаш ли тия момичета, които ходят по това време, бяха мини жуп модерни?
разговори. О, ако има власа ги натикам в мините, вика да копат там, да видиш как ще им дойде къла. Усърждаш ли? Усърждам. Ей, затова те мъчи такъв дух. Тия момичета са мъчени от същия дух и ти ги съдиш. И ти си християнин от 80 години ходиш на църква. Защо ги осъждаш? Еми защо са разговорили? Еми разговорили, защото ги кара този дух да се рекламират. Да се рекламират. Не ги осъждай. Моли се за тях. Бог да ги докосне, да ги промени. Казвайте други въпроси или може да се изкажете, може да сме дека. Кажи, брат Пламен, извинявай, че те прекъсна. Брата попита православните, като няма всяка дух, живеят ли по други нещо от този род. Да, да. Но първо, ние не можем да кажем, че те няма всяка дух. Много православните светии, които живеят сега, защото те живеят по дух. След това има дарбата прозорливост. Откъде е тази дарба? Като дойде някой, той го насърчи, каже му, след това молят се и Бог им чува молитвите, вършат изцеление, чрез кого вършат изцеление, нали пак чрез Святия Дух. И като наблюдаваме живота им, далеч не може да се сравни, ние които твърдиме, че като говорим езици, вече сме много по-добре от тях. Но не е само дарбата говорене на езици, от Святия Дух им още много прояви на Святия Дух. Така че не се заблуждайте, че в православните, между православните няма недейства Святия Дух. Ами ако говорим езици, а любов нямаме, има ли го Святия Дух? Няма го. Ние сме станали мечто звънти и киващо дрък. Що дрънка? Може да говорим на много езици, обаче нямаме любов, нищо не сме. Кажи, сестра. Образование? Между израелян и евреин, каква е разликата? Евреин и израелтяни. Еми ви сега, имаше евреите, дойдоха от Египет и понеже Соломон не изпълни Божите заповеди, да не си взима много жени и тия жени го развратиха и той започна да се кланя на техните богове и Господ каза, че поради тая причина царството му ще бъде разделено. Една част ще остане на неговия син Ровоам, а 9 или 10 части ще вземе неговия противник Иеровоам, който беше избегал в Египет. И така царството се раздели на две – Юда и Израел. Юда и Израел. Сега ние говорим и за Израел, че едно царство, една държава. Али не се говори за Юда, говори се за Израел. Но тогава едни беха юдеи, а другите беха израелтяни. Едни беха юдеи, които са от юденото коляно. Това коляно се даде на Ровоам. Той стана наследник. А другите 11 колена отидаха при Яровоам. И столица на Израел стана Самария, а на Юда Йерусалим. А сега столица на израелската държава е Йерусалим. Много хора мислят, че е Тел-Авив. Но и Йерусалим е столица. Тел-Авив е голям град, голям център. 300 хиляди души. Йерусалим е около 800 хиляди. И всички те са една държава и са евреи. Те са от всичките колена. И от юдиното коляно, и от другите колена. И те са разпръснати на територията на Израел. Има ги в картата на Библии православните. Кое колено, къде се е засел? Това е израелската държава. Така че израелтянин е човек, който е бил от 11-те колена, а юдей от юдиното коляно.
Но сега едните и други се наричат юдеи, и едните и други се наричат евреи. Едните и други са евреи. Тия 12 колена, които излезнаха от Египет, са евреи. Добре. Друг некой. Кажи, Ицко. Абе, по-силно, че аз малко не дочувам вице. Защо? Айде, баща ти ще ми го преведе. Защо при гръбопадението змиите са били проклети от Бога, тъй като дявола само е приел тази форма? А не е иначе змия. Панчо, я ми го преведи, че... Пита, защо змиите, защо проклятието е... насочено върху змиите, когато дяволът се знае, че дяволът е приел образа на змия. Ами, защото това, когато извърши дявола това, Господ каза, че ще вложи омраза между змията и човека, тя ще наранява петата му, а то ще измаже главата. И дявола може да наранява телата ни, но в крайна сметка Господ ще му смаже главата на дявола, ще бъде унищожен. Обаче, ако ние сме с Господа, змиите няма да ни хапят. Има една църква в Гърция, където в един ден змиите нахапат. Не знам дали сте гледали този филм. В Италия? Моля? И в Италия, мисля. В Гърция има такава църква. В един ден годината змиите идват в църквата, разходват се из църквата, показват как децата ги хващат, слагат си пръстите на устата и змиите не ги закачат. Обаче казват, ако на другия ден пипнеш от тия змии, не отговаряме, ще ви ухапа. Защото е станало едно чудо там в Атон. Едни пирати са имало е там, то не е в Атон, а наблизо, защото в Атон нема такива девически манастири. В Гърция имало девически манастир на брега на морето и пирати са дошли и са нападнали този манастир, за да изнасилят монахините. И от гората са излезнали змии, които са ги подгонили и са ги нахапали, и пиратите са избегали в морето. И така, чрез змиите, Господ е опазил монахините. И в този ден, който е станало това чудо, змиите не хапат. Змиите не хапат, ето показаха ги. Държат ги в ръцете, децата ги държат. Обаче коментаторът казва, ако на другия ден я пипнеш, не отговарам. Не отговарам. Това е едно чудо. Господ го допуска, за да се чудят хората. И, за да се чудят и да видят, че Господ командва. И той ще направи в съдния ден детето да се играе на аспиди на гнездото на змиите и там на аспиди на такива гнезда. Лъва ще пасе трева като вол и ще се играят децата с лъвовете и с мечките. Петка, ти каза съдния ден. Боле? Ти каза съдния ден, не ли в 1000 годишното царство? Не в съдния ден, а в 1000 годишното царство. 1000 годишното царство няма да има никаква повреда. Няма да има. Така го пише и аз го вярвам, че ще бъде така. Че ще бъдем приятели с пантерите, с лъвове, с тигри. С тигри, макар че имат голями зъби, няма да ни хапат. Защото няма да има дявол. Дявола ще бъде вързан за 1000 години. Няма да има демони, няма да има дяволи, няма да има болести, няма да има. За да покаже Господ, че може. Може да се живее без зло.
Но до тогава има. И Езра пита защо. И Господ му отговаря. Защото се сее зло. Понякога ние сееме злото. Ние като говориме против тоя и оня, ние сееме зло. Това зло пониква в душите на хората и тия хора мразят еди кои си. И ние сме тия, които сееме злото. И злото се сее и то понича и дава плод. Дава плод. И ние береме това, което сме сеяли. И така, зависи какво сеем. Каквото сееме, това ще и жънем. Ако сееме зло, зло ще жънем. Ако сееме добро между хората, добро ще пожънем. Кажи, брат. Понеже последните месеци говорим за откровение, нали, за последно време. Да. Искам да попитам, понеже по интернет така върви информация, че на новородените деца слагат чип. Чува ли сте нещо? Не. Чувал съм, че ще си слагат чипове. И сега специалистите твърдат, че най-подходящото място за тия чипове е дясната ръка и челото. За да може, четах, че в Америка вече слагат тия чипове на полицаите. За да може полицаите да бъдат проследявани, не са ли комбина с престъпниците. И те ги наблюдават къде върват, къде ходят, нали, когато ги пращат. И вече тия чипове ги слагат, за да може да ги контролират. Но, когато дойде време, това не са тия чипове, за които се говори тия белези. Ние ще стигнем до тия глави на откровението. Това ще бъде такъв чип, когато ти ще се поклониш на Антихриста. И доброволно. Той ще ти каже, по твоя воля ли приемаш моя белег? По твоя воля. Не на сили. Не на сила. По собствена воля приемаш печата му на ръката и печата на челото. Или печата на ръката, или печата на челото. Приемаш го, като се покланят на Антихриста. Ако не се поклониш на Антихриста, 1000 чипове да ти налеват по тялото, не си виновен. И няма духа на Антихриста да бъде в теб. Обаче ония, за които приемат печата на Антихриста, и си дадат ръката доброволно, и се съгласят да им слагат това печат на челото, като са се поклонили на Антихриста, те вече са негови служители, те ще могат да купуват, ще могат да продават, но ще се превърнат в демони на глада. Ще ядат и няма да може да се насищат. И аз познавам такива хора, които са заболяли от такова заболяване. Те ядат и не се насищат. Такъв демон на глад ги е хванал. А другите се плашим и викат, какво ще правим и ние? Господ ще ни храни, бе хора. Господ ще ни храни. Той храни ли евреите 40 години? Храни ли ги? И храни ги. Може да ни даде да ядеме ангелска храна. Такава каквато ядат ангелите. На Пантелей майка му е видяла едно видение, когато я чакаха да умре лекарите, и тя е видяла един червен плод. И една ръка подава плода и казва, изяш това и ще бъде здрав. И вика, аз вземах това плод, сложи ми го в ръката и аз ям. Явно това е един ангел, който е донел плода от дървото на живота. И тя яде от този плод и след малко е здрава. И лекарите казват, за нас ти възкръсна. За нас ти възкръсна. Силен ли е Господ не само на майка му да даде от това плота и на мен и на вас, ако не се поклониме на Антихрист? Важното е да помниме, поклонете ми се и ще ви дам да купувате и да продавате, да имате изобилие и така нататък.
Ако не се поклоните, нема да може да купувате и да продавате. Много лесно ще стане това. Блокират банките, блокират парите, нема да има пари. Той, който се поклони на Антихриста, получава една карта и с тази карта влиза в магазина, в тия молове, за това се правят. На вратата нема да можеш да влезнеш, нема да можеш да купуваш, нема да можеш да продаваш. Обаче Господ ще ме храни. Аз знам, че Той ще ме храни. И не е страх. Не ме е страх, че нема да мога ни да купувам, ни да продавам. Добре, казвайте, други въпроси, ако има. Няма. Кажи, брат Христо. Това, което го прочетах преди малко. Да. 11 глава. Двамата свидетели. Да. Нали, казва се, вероятно, че са... Ще пророкуват... Пророк Илия. Ще пророкуват 3 години и 7 месеца. Това беда ли е за пришествието на Господ Исус Христос? Е, още това е белег за изобличаването на Антихриста. Тия двама пророци ще го изобличат. Ти каза как е малко, след Антихрист идва Господ Исус Христос. Е, то е белег, че Той идва, че Исус идва, ама не е дошъл, защото управлява още Сатана. А, да не се провиквам. Мисълта ми е, че когато тия двамата почнат да изобличават его на мобилните телефони, смартфони, така се бързо. Ще може да се види, че те изобличават, че еди кой са Антихрист. Целият свят ще може да ги, така го пише, преди малко го чете. Ще ги види. Ще ги види телевизията, по тия по интернет, по всички, ще могат да ги видят. Там то пише колко? 3 години и половина. Три години и 7 месеца. И това вече влизаме в периода, когато е Антихрист и Господ Исус Христос. Значи трябва да седят тия двамата, за да знаем, че е дошло време. Това ми е въпрос. Антихрист вече управлява планетата 3 години и половина. И през това време идват тия двама пророци, които го изобличават в лицето и го изобличават, че това е фалшив месия. Защото евреите тогава ще му вярват, че той е месията и много народ ще му повярва. А Свети Иван Кръщатски има едно видение за Антихриста, нали, че той ще бъде изобличен. Той ще бъде разкрит и изобличен. Има ли някакво видение, което той го описал, не мога да ви го преразкажа. И тогава той ще се разкрие, ще си покаже истинския характер. До тогава той ще бъде добър, внимателен, нали, ще излъже целия свят, с изключение на ония, които имат печата на Святия Дух. Те няма да, те ще го разкрият и ще го разберат, че е фалшив. Как ще стане? Господ ще им каже как. Аз ще ми кажа едно мое свидетелство. Когато работех завод 6 септември, дойде при мене един работник, казва се Никола Джатов, се казваше, и казва: Петре, аз съм християнин, но Господ ми показа, че той е антихрист. И аз го изслушах, вика: аз съм християнин, дедо ми беше свещеник, обаче аз си се наяждах с паржоли, и си отивах и си взимах причастие. И аз му казвам: Николе, лъжеш, ти не си християнин, ти си антихрист. Той направи една усмивка, кисела така, и си замин. След него дойде друг, Никола Чулаков се казва. Петре, аз също съм християнин като тебе. Ами заведи ме на твоята църква, брат Николе. А, не мога, защото аз имам двама синове, студенти, ако ме видят църквата, може да ги уволнат от университета. Николе, ти си антихрист. И той си отиде. Ама това става в един и същи ден. Идва трети. Борис Минев се казваш. Брат Петре, аз съм християнин, бе.
Обаче Святия Дух ме откри, че той е антихрист. И казвам, ти не си християнин, Борисе, ти си антихрист. Какъв антихрист? Какъв антихрист? И там другите колеги му казах, ти много добре знаеш какъв антихрист. Отидоха си и тримата. И тримата беха пратени от едно и също място в един и същи ден. Как Господ ми ги откри? Еми, откри ми ги. Така ще ни открие антихристите и антихриста, когато се появи над тия, които Божия Дух ги ръководи. И са го приели да ги ръководи. И ни другите ще бъдат измамени. Много ще бъдат излагани. Ще го приемат, че той е Месият. Не може да приемаме друг Месия. Не може да приемаме, разберете го. Ще бъдете измамени, ако приемате други Месии. Месията е дошъл. И Той е Господ Исус Христос. Няма друг. Няма да има друг. Другият е фалшив. Всички други са фалшиви. Висарион, Петър Дънов, не знам, Мон и други. Това са фалшиви Месии. Фалшиви! Не ги приемай. Това е. Други въпроси. Ради, ела напред. Да те чувам. Пан, чуйте си. 4,5. Значи, първо да ни забравя, тая църква, която е в Гърция за змиите, да. Другия факт е и другото чудо. Едно, нали, е с змиите. Другото е същата църква, когато са ги нападали тия пирати, са убили една от монахините. Да. И тая монахиня е казала, нека косите ми да станат на дървета, а сълзите ми на река. И да. Точно така става от, тая, от тази църква за река. И върху покрива на тая църква, то е 10 квадрата, 8 може би, толкова. Има 12 дървета. Това е... Върху 10... Те всичките дебили такива. Няма и 10, 4-5 квадрата, не знам, много малко. Как става, не знам, едно от друго, едно от друго, така излизат. И са станали, и от църквата, самата църква излиза вода. Има извор. Има извор, да. И всяка година те си имат там празник, нали? И всички го знаят. Нали? И някакво... То всичко това се поддържа с чудеса. На всяко определено време някакво чудо, нали, става там. Да. Хората знаят и... Там са направили капанчета, мапанчета, нали знаеш там? Веднага. Е, не знам, аз не съм ходил. Не имам предвид, както ви заедам, нали, с търговията. Търговията, веднага. Да, веднага. Веднага търговията, Исус трябва да дойде с къмчика. Да. Обаче ние с това искам да кажа. Сега от Бога ли е, ние ли от Бога, не знам. На 4 декември, преди 2 месеца и нещо, имах сън. Съновидение, т.е. Тото не беше обикновен сън. Сънувах, че се намирам в селото, където е баба ми, дядо ми, в тяхната къща, не? И в стаята в къщи. И вънка се чува огромен шум. Ужасен шум, много голям шум. И всичко живо излиза навънка, всичките къщи, нали? И аз съм вънка, да видя какво става. И гледам на небето, много голям шум. От небето се чува големи грамотевици, голям шум. И... Една голяма вълна на небето със светлина. И цялото небе става на море, на вода. Да. И в този момент аз разбирам, не съм чул нито глас, нито нищо. Това не мога да се обясня. Аз разбирам, в съзнанието си казвам си, антихристът дойде. И бре, какво ще правя сега? Трябва да се крим, да бягам. Как ще се оправям аз с болен човек? Да отивам да си купувам две къщи на сила. Направих си план в веднага мисълта, да, да си купувам на две места различни, да мога да се скрия с моята майка, че тя болна, нали? Как ще се спасявам? Нали? От Бога ли? Не знам. Какво беше това сега? Що е? Не знам. Нали? И сега подходящия момент с тези въпроси и отговори към, чакай да го задам. Нали? Антихрист ще дойде и ще го разбере целият свят, че ще дойде такъв, който ще бъде с чудеса, ще може да прави чудеса и знамения, лъжливи обаче чудеса. Това може да прочетеме в
посланието към солунците, второто послание, нека да видим и къде е, ще дойде с лъжливи чудеса. Никой да не ви прелъсте по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докато първо не дойде отстъплението и се не открие човекът на греха, синът на погибелта, който се противи и се превъзнася над всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Не помните ли, че още когато бях при вас, ви говорих това? И сега знаете това, що го задържа да се открие той в своето време. Задържа го тайната на беззаконието, която вече действа, само че няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа сега. Тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби. Тогава, чието явяване по действието на сатаната е с всяка сила и поличби и лъжливи чудеса. Той ще върши чудеса и със всяко неправено прелъстяване ония, които загиват, защото не са приели любовта на истината за свое спасение и затова Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата. Та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а са обикнали неправдата. Той ще дойде, ето, отново ви казвам, повтарям, дали ще бъде мюсулманин, дали ще бъде юдей. Нито мюсулманин, нито юдей. Той ще бъде антихрист, който няма да вярва в никакъв Бог и в никаква светиня. Запомнете го, ето. Ще се превъзнася над всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. И тук много евангелисти се присмиват над свети неща. А, света еди кога си, Панчо е свидетел във Франция. А, свети Василий. Ами да, свети Василий. А, еди какво си било свято. Ами свято е. Свято е. Всеко нещо, което се намира в храма, се освещава чрез този, който обитава храма. 90% от евангелистите не вярват, че има осветени неща. А спомняте ли си Валтасар, защо беше убит и отвърнат? Защото се присмяна едни осветени чаши, с които се служеше в Божия храм. Осветени чаши. А не може да бъдат осветени. Могат да бъдат осветени. Могат да бъдат осветени. Всичко, което е в Божия храм, е било осветено. Исус го казва. Всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитава. Това са думи на Господ Исус Христос. И ще бъдат излъгани от антихриста всички, които не са приели да обичат истината. Не са приели Исус, не са приели да обичат. Всички те антихристи ще бъдат измагани. И ще казват, ето го бе, това е човек, ето го, това е спасител. Това е спасител. И те ще си направят план за спасение, както казва Станишев. Ние няма да чакаме оне отгоре да ни спасява, ние ще си направим план. И дявола ще им помогне да си направят план, да се спасяват.
и така ще спасат, че ще се поклонат на Антихриста и Бог ще им прати дух на заблуда и те ще повярват на лъжата. Та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, са обикнали неправдата. Ние пък сме дължни да благодарим на Бога винаги за вас, възлюбени от Господа, братя, задето отначало Бог чрез освещение от Духа и чрез вяра в истината ви избра за спасени. Към което ви призва чрез нашето благовестие, за да придобиете славата на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, братя, стойте и дръжте преданията, които научихте, било чрез наше слово, било чрез наше послание. А сам Господ наш Исус Христос и Бог и Отец наш, който ви възлюби и чрез благодата си ни даде вечна утеха и благата надежда да утеши сърцата ви, да ви утвърди във всяко слово и добро дело. Амин. Коя глава е? Това е втора глава, второто послание към Солунците. Там говори за Антихриста, който Господ Исус Христос ще убие с духа на устата. Така, има ли други въпроси? Панчо, кажи ме. Аз с въпроса си може би изпреварвам разглеждането на следващите глави от книгата, но ако можем да направим така една най-обща хронология на това, което предстои. След Антихриста предстои да дойде хилядогодишното царство. Ще стигнем до там. Тогава ли, при установяването му, още при установяването му, тогава ли ще бъде второто пришествие? Второто пришествие. Да. И с което, с което съвпада и възкресението на починалите в Господа и преобразяването на тези, които ще бъдат създадени тук на земята в ново, ново тяло. И тези, които ще бъдат управлявани по времето на, на... Има две възкресения. Това ще го прочетеме в 20 глава от Откровение. При първото възкресение ще възкръснат праведните. Оние, които са записани в книгата на живота, ще възкръснат. И ще се изменят оние, които са живи в миг на око. Апостол Павел казва... Които са в Господа. Да, които са в Господа. Значи не всички, тези, които ще останат... Не всички, само те. Само те ще възкръснат. А другите мъртви ще чакат 1000 години. И тогава те ще се изправят пред големия бял престол, пред страшния съд. Това ще стане след 1000 години. А язвите кога ще бъдат? Преди? Язвите преди първото възкресение. А по времето на Антихриста или... А разбира се, по времето на Антихриста той ще преследва християните. Да. И ще се изливат язвите върху човечите. И мнозина ще избелят дрехите си и ще бъдат избити много християни по неговото време, които не бъдат съгласат да му се поклонят. И апостол Ян вижда едно огромно множество облечени в бели дрехи. Кои са тия, които идват от голямата скръб? И сега, тук има едно фалшиво учение, че църквата ще бъде грабната преди да дойде голямата скръб. Прочетете внимателно 13 глава от Марка и ще видите, че това не е така. Какво ще прави Антихрист, ако църквата е грабната? Нали той идва тук да изложи християните? Те другите са негови.
антихристите си са негови и сега. Те му служат и сега. А той ще дойде за да се бори срещу църквата, да измами Израел, да измами евреите. Те го чакат сега. Те чакат да дойде техния Месия. И какво ще стане, когато след третата година бъде изобличен и евреите ще видят, че той е лъжлив Месия? Тогава ще заплачат за оня, когото прободоха. Ще заплачат за него и ще речат, излъган и той. И тогава в един ден ще се роди един цял народ. Как ще се роди? В един ден Израел ще повярва, че Исус е техния Месия. До тогава няма да повярва. Частично закоравяване на Израел, за да могат да бъдат спасени много човеци от езическите народи, между които и сме и ние българите. И тогава, когато бъде Господ го убие с дъха на устата си и дойде Исус, нали ще има едно фалшиво идване на Исус. Това да знаете, сигурно сте чели за синия лъч. Той синия лъч се подготвя. Това ще се направи от антихристите. Отговора на брат Ради. Ще дойде една светлина, един образ на Исус. Това ще се направи чрез техниката, която вече напредва, за да измами цялата вселена. И човеци ще кажат, ето, на облаците идва Исус, но не Исус. Това е антихриста. Холограмен образ. Ето го, Панчо ще ви обясни. Това се подготвя така наречения синия лъч, който ще измами цялата вселена. И хората, които не са будни, ще се поклонат. И ще кажат, слава на Бога, Исус дойде. Ама той не е Исус. Той е фалшивия. Евреите ще му повярват. Как ще стане? Те си знаят. Те си знаят и може наистина да дойде такъв фалшив мюсюлманин, фалшив евреин, фалшив турчин и какъвто и ще да е, но не е Исус. Това е фалшивия. Чувал съм само за тоя, за синия лъч, който се подготвя, за да измами цялата вселена. Това се подготвя от масоните да имитират идването на Христос. Имитация на идването на Исус. И той ще бъде възцарен точно от тях, от праг масоните. Голяма част от които са от някои еврейски племена, а повечето са от такива, които са приели еврейската религия, без да са евреи. Те са приели еврейската религия, или юдеизма. Има много такива хазари. В Украина са избити около 200 хиляди, които са приели еврейската религия по времето на Богдан Хмелницки и на Колчак. Генерал Колчак, тогава са избивали и евреи, и такива украинци, които са приели юдейската религия. Така, дали ще сме живи, ние не знам. Дали ще бъде по наше време, но по всичко личи, че наблизава това време. Отстъплението е повсеместно. Отстъпление по амбоните се качват жени да проповядват. Отстъпление хомосексуалисти пастири избират, гласуват за тях. Свещеници и хомосексуалисти, което е мерзост пред Господа. Мен ми се обади един брат от Франция, неговата жена, в момента е пастирка, Мария Миндева се казва, в Балчик.
когато той, това са негови думи, я е хванал, че тя му изневерява с началника си и са се развели, тя отишла при Тим Корнет и оттам той иска да я изпрати в Америка да следва за пастирка, но американците казват, че не могат да я приемат, защото е разведена. Тя отива, моли се на мъжа си, Димитър Миндев, моли го да се върнат, да се съберат. Той повярвал, имат момченце, тя се връща при него. Отново се венчават и тя заминава за Америка да следва за пастирка. И като се връща от Америка, отново се развежда. И го зарезва и сина си, и зарезва и него. И сега момента е пастирка. В Добрич е пастирка. Какво е това? Отстъпление. Не може жена да се качва навън, разберете ли. Не може да влезне в олтара на святото място. И това е олтар. Да се качи и да проповядва. Обаче отстъплението е дошло. Пастирки из България има много, в Пловдив, в Перущица, в Добрич. Пастирки ръководят събранието. В Хасково пастира седи до вона на едно столче, жена му проповядва. Пламен е така ли? Нали с тебе бехме? Хасково. Не Хасково, в... Кажи въпроса. Въпрос. Ново небе и нова земя за Хитлер. Годишното царство ли ще дойдат или след битката при Армагедон? След. Тая земя ще бъде унищожена. И новия Ерусалим. Новия Ерусалим ще слезне от небето. Кога? Когато при първото възкресение, мисля, че той е с стени разстояние 2000 км на 2000 км квадратни, къде ще слезне, не знам. Може да слезне в Европа, може да слезне на Южния полюс, може да слезне на Северния полюс, но ще дойде. Новия Йерусалим и в него няма да влезне нищо нечисто. Нищо нечисто. Затова внимавайте, защото има проповедници, които се подиграват и казват: Петър Велев вярва в чисто и нечисто. Ами има чисто и нечисто. Нищо нечисто няма да влезне в новия Йерусалим. Нищо нечисто няма да влезне. Това е истината. Очиствайте се, внимавайте, треперете, не се грешавайте. Стария завет, свещеника не може да излезне с одеждите, с които е служил, за да не се осквернат одеждите, да не се осквернат дрехите. Той трябва да се съвлече в църквата, в олтара и да облече другите дрехи, тогава да излезе навън. Пише, Аарон, Моисей го изкъпваше и го обличаше в ленени дрехи, за да бъде чист, когато застане пред Бога, когато служи пред Бога. Но има отстъпление вече по всички линии. Виждаме, по целия свят има отстъпление. Изопачават се писанията, проповядват се фалшиви учители, фалшиви учения. И всичко това идва, за да оскверни, ако е възможно, и избраните, и да ги съблазни, ако е възможно. Но, майче, не е възможно. Молба да се помолим за майка ви Иванка Ангелова, на която откриха рак в мозък. Бог да й цари да насочи лечението, защото лекарите казват, че такава операция е много сложна и живото застрашава ща. С брат Пламен отидахме един ден, посетихме сестра Петранка.
Когато застанахме на вратата, стара Петранка извика: брат Петре, абе търси ме, де не мога да те откриме, къде ходиш? А ти ни идваш сега на крака. Какво имаме сестра? Една сестра е дошла от Ямбол с тумор в главата, утре операцията. Пенка. Пенка от Ямбол. Сестра Пенка. Мъжа и там. И той казва: аз съм военен. Ако тази нощ тумора изчезне от главата на жена ми, аз ще се предам, аз съм военен, и ще се предам и ще повярвам във вашия Господ. Когато ние се молихме за Страпенка, тя имаше видение. От главата излиза една змия, дебела като ръка на човек. От главата излиза тази змия. А от небето се спуска една друга ръка с бела ръка и хваща змията за главата. И змията се мета в ръката й. И накрая тази змия увисна и тя вижда, че е умряла змията. Разказа това видение. И аз си казах: сестра Пенке, честито и церени. Тя се зарадва много. Но след малко пак се замисли и аз и казах: не му вярвай! Не му вярвай! Сега дяволът ти говори, че не си и черен. Тя се усмихна. Беше 9 март. На другия ден и предстоеше операция. Теха си купили от светител, който струваше 8 долара, за да и бият от светители, като е сложат на скенера, да видят точно къде ще режат. Купуват от светителя, слагат и от светителя, слагат и на скенера и лекарите казват: скенера ни е развален. Тумора го няма. Гледат снимките. Обаждат се във военна болница. Имаме една пациентка, която я подготвяме за операция, но нашия скенер е развален. Може ли да я докараме във военната болница? И те казват: да. Качиха ме, вика, на една линейка, закараха ме във военната болница на 7-ми етаж, сложиха ме на скенера, тумора го няма. И на военната болница скенера е развален. Сестра Пенка обикараше цяла България и свидетелстваше за това чудесно изцеление. Томора изчезна от главата. За съжаление, нейният мъж не устоя на думата, на воинската си дума. Той е войник, воен. Вместо да повярва, се пропи. Пропи се, пана го някакъв дявол и стана алкохолик и си замина. Ние с Пламен сме свидетели на това чудо, как тумора от главата на сестра Пенка изчезна. А тази змия означава, че тумора и рака е демон. Обаче образованието как се стопи за една нощ, не знам. Не знам, но го вярвам. Сестра Пенка обикаля цяла България, по 50-ти църкви, по други църкви. Това и това стана с мен. Това стана с мен. И така, Господ върши чудеса. Може да направи същото с Иванка Ангелова. Но Иванка Ангелова трябва да повярва. Да повярва, че Господ върши чудеса. И той е рак от мозъка и да изчезне по същия начин. Ние ще се молиме. Нашата молитва беше такава: Господи, молиме ти, смили се на сестра Пенка, прости греховете и изцери главата. И изцери главата. И Бог я изцери. Какво иска да ни каже Господ с това изцерение? Бог те обича, обичате ви, Иванке. И Бог иска да те изцери. Обаче ти трябва да повярваш, че Господ може да те изцери и иска да те изцери. Защото един прокашен дойде при Исус и
му казва, ако искаш, можеш да ме очистиш. Ако искаш, искам. И много християни казват, Бог може да ме изцели. Аз съм абсолютно сигурна, че може. Аз съм абсолютно сигурен, че Бог може, защото е Бог, всемогъщ, Той е сътворил Вселената. Но не съм сигурен дали искаш. Ма как да не си сигурен, като казва, искам бе човече, искам да ти изцеля. Но какво трябва да направиш, да повярваш? Не мога да ти изцеля, ако не вярваш. Не мога да ти изцеля, ако лъжиш. Е, тук е сестра Мария. Тя ще ви каже, нейната дъщеря. Доведе дъщеря си у нас, Ани, и аз се питам, викала ли си духове? Не. Хвала ли си на гледачка? Не. Гледала ли си на карти, на кафе? Не. И изведнъж дъщеря и почна да плаче, удари си главата на масата и почна да плаче. Ани бе, кво ти стана бе, сестра Мария? Кво ти стана бе? Остави я, нека си плаче. Плака, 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 плака. Избърса си сълзите и викам, а сега ни кажи какво стана. Когато ме питаше, викахте ли духове? И аз отговарях, не. И изведнъж зад тебе застана Господ Исус Христос с много ангели около него. Ме гледа в очите и ми казва, Ани, много те обичам, но не мога да те изцеля, докато лъжиш. След това ме посочил и казал, ти не лъжиш него, ти лъжиш мен. И викам, казвай сега, викахте ли духове? Да. И сестра Мария, как може да викате духове, бе? Ти си родена в евангелско семейство. Еми, майко, събрахме се ученички и викаха духове. И викат духове. И оттам е дошло проблеми и заболяване. Какво трябва да кажем? Истината. Истината, казваш на Исус. Такъв съм. Това направи. Това направи. Не се плаши. Ама аз съм много грешен. Той знае, че си грешен. Той за това дойде. За грешни. Той не е дошъл за правените. Той дойде за грешниците. Това извърших. И тогава ще видиш резултата. Ма трябва да кажеш истината. Не да хитруваш и да лъжиш. Ами не съм. Защо? Защото истина ли беше това, което Исус каза на дъщеря? Ами истина е. Какво пише апостол Йоан? Ако каже ми, че не сме съгрешили, правиме го лъжец. Все едно Исус лъж. А Бог казва, всички съгрешиха, нема правите ни един. Извършиха гнусни дела. Всички. И тия, дето са извършили гнусни дела, Господ ги обича и им казва, чадо, дъще, синко, искам да ти помогна, искам да те благослова, ела при мене. Обаче кажи истината. И тая истина е там. Трябва да вземеш мирния договор и да кажеш, имаме тука, може да ми се сърди генерал Михо, че го споменавам името му, обаче той ми извика там в щаба на ВВС и каза, ти ли си писал този мирен договор? Аз съм го писал. Ами мен ми има на много места тук в този мирен договор. Викам, и мен ми има. И мен ми има. Ама браво на него. Генерала казва, че го има вътре в мирния договор. И аз казвам, че ми има. И некои като каже, че го няма вътре, той прави Бога лъжец. И няма да получи цър. Няма да стане. А Господ знае, че сме там. Вътре сме в тия грехове. Ами добре, ще прочетем и тия нужди. Има няколко нужди, които се обадиха. Това е едната сестра. Априлия се казва, моля ви се, молете се за тази жена, Господи, и даде
да й даде сила да ги фърли тия идоли, разни козли с рога, човеци с рога, е такива неща, от, купували са ги от тук, от там, неща, които са на Бафомет и други буклуци. И това ви седи в домовете. И ви носи проклети. Брати и сестри, молете се за разрешаването на мой дългогодишен финансов проблем да приключи бързо и с успех, да не ме оберат, Боримира. Господ да те защити, Боримира. Да се помолим за сестра Глена, има в момента главо замайване. Сестра ми Глена, аз също имах главозамайване. И като изключих телефона и го оставам нощно време в другата стая, главозамайването изчезна. Намали говоренето по телефон. И ще види, че главозамайването ще изчезна. С молба да се молим и за майка ми. Да, ще се молим и за Иванка. За покаяние на моя дом и род, Станислав, амин. За покаяние на моя съпруг, Илко. И отказване от алкохола. Той трябва да поиска. За работа на Георги, Ели и Пенка, Русанка. За покаяние на моя дом и майка ми, Александър. Тук имаше още някои къде. Брати и сестри, молете се за моите синове, имат нужда от молитвите. Те вярват, но живеят. Без Бог, иска да кажа. Те са вярващи и аз вярвам, че Бог слуша молитвите ми. Амин. Брати и сестри, молете се за сестра Ани. Има захар. Бог да я изцери. Захарна болест. Татко Боже, моля те, ако ще, моя Господ Исус, дай победа в изцелението на тялото ми. Оставям в Божествената ръка всички я земен товар. Моя и на семейството ми, твоя дъщеря Здравка. Амин. Брати и сестри, нека се помолим за нашия Спасител, за дъщеря ми и за мен, да бъдем освободени от сатаната, от магиите и проклятията и да бъдем изцерени от физически и психически болки и болести. Подходяща работа за дъщеря ми и среща с момчето на живота и чрез Господ, алилуя, Елка и Ели. Господ да я срещне с момчето на живота и обаче това момче трябва да бъде, да го търси в църквата, а не на рок-концертите. Там ще срещне друго момче. Брате и сестри, подкрепете ме молитва, че имам болки в гърдите и сърбеж по тялото. Сестра Траянка. Амин. Моля ви се, брати и сестри, да се молим и за внучката ми. Не е добре с нервите, казва се Снежка. Да се помолим за покаянието на Красимира и да се освободи от алкохола и цигари. Да се покая и Теротея и да започне да учи Армин. Брат Минко от Троян ми се обади с нощи, забравих името на техна
роднина, която е в чужбина, женена е за грък и там са фалирали, в Гърция имали са магазин и имат проблеми да могат да се отърват. Може би Бог допуска тия фалирания, за да се приберат в България. Господа им е на помощ. Брат Ради също се прибра от Гърция с сестра Иванка. Той най-добре знае каква е ситуацията там. Да се молим и за тях. Да се молим за двете светелини. Едната за изцерение, другата да я освободи Господ от страх. Сестра Розалия. Помолим за Кристина, Бог да я защити. Амин. Всеки след обед има нападения. Просто аз го гоня непрекъснато, но нападенията са всеки ден. Господ да и помогне да я защити. Сестри в Господа, да се молим за сина ми Руменчо, намира се в Нови Искър, да се махне от него този болест шизофрения. Сашко, за работа и Ирика ти. Същото за дъщеря ми. Диана, Бог да им даде любов към мен. Брати и сестри, помогнете ми. Запете се малко и за финансиране. Амин. Ами да ти подкрепим финансиране, но точно сега сме в голяма нужда, 500 лева за ток, общо за църквата. Добре, ще се молим и за тия нужди, ако вие имате да предложите ваши нужди. Брати и сестри, да се молим за нашите деца. В сравнително късо време няколко Божи деца получиха на сън, откровение от Бога, че трябва да се молим за децата на вярващите. Едно изобличение, че има такива опити, но няма единство между самите вярващи. Искам да ви кажа нещо. На времето, по време на комунизма, аз имах откровения на сън, ми говореше Господ и казва: иди приеди кой си пастир, защото антихристите вземаха решение да развратат дъщеря му. Иди при свещеник Иван Михов и му кажи: антихристи вземаха решение да изнасилат дъщеря ти. Разбирате ли способ са занимавали антихристите? Изнасилвали са дъщерите на пастири и на свещеници. И ние сега, еми, Господи, помилвай ги. Ми да ги помилва, ама да се покаят. Иван Михов казва, ами, той се върти, вика един полицай около нея и ако тя го хареса, вика, да ги ожениме. И ожени дъщеря си за този полицай, за да я защити, да я спаси, да не я изнасила. Това са правили умишлено антихристите. А сега дявола го прави, ги изкушава и ги съблазнява. Да отидат на концерт, там на рок-концерт и да вършат безобразие. Имайте предвид, че много е настървен лукавия към децата на вярващите. Много. Пазете синовете си, пазете децата си, внимавайте с тия игри, внимавайте с тия
цигари, с тия наркотици. Внимавайте, кажи и сестра. Да се помолим на Господ, да посрещне Господ с Негова дъщеря и да се задуми. Амин. Той иска. Амин. Дай Боже, Господ да кажи брат. Галя се обади на работа и там имат много проблеми с разни аварии и ставали се някакви проблеми. Господ да помогне с авариите, защото знаете, че голяма част от топлофикация закъсаха Люлин, Младост, други Слатина. И естествено, тия аварии те ми ги очакват хората. Но има и нещо друго, че сигурно не се правят планираните ремонти и прегледи и затова се стига такива аварии. Но да се молиме също така, сестра Галя, Господи и цари, учите й, да се молиме за сестра Веса, за дъщеря й също има много голям диоптър, дъщеричката й. Да се молим и за нашите брати и сестри, които са в чужбина. Господ да ги помилва, да ги защити. Сега, ако някой има на сърце да даде някой леп на тази сестра, това, казва, е добра основа за бъдещето. Такива хора, които сега пак ви казвам, понеже повече хора дойдоха, ако някой между вас има желание и има възможност, нали, да разпространява и царение чрез вяра в Бога, нали, един пакет струва 60 лева, 60 лева, нали, на мен ще ми даде 40 лева на пакета, 12 книги, колкото сме дали за печат, плюс 20 стотинки. По 2,80, по 3 лева фактически излиза. Другите ще бъдат парите 20 лева за това, което ги разпространява. Това е добре за такива, които казва, ама нямам пари за ядене, ми ще прочетеш, де ще продадеш 10 книги, 20 и ще получиш 20 лева. Вместо да ходиш да копаш 20. Така ще се разпространяват книгите, а и могат да се изкарат по някой лев. И отново да се молиме за посещението в този молитвен дом на такива, които идват с нечисти намерения, Господ да ги пресича и да ги води към покаяние. Кажи, брат, сестро, кажи. За? За Ваня да потърпи за цялата църква. За Ваня. Е, нали, тук я прочетах. Ваня. За Ваня да потърпи. А, за сестра Ваня. Добре, добре, сестра. И само за нея ли? А и за дома й? Някой друг? Кажи. Аз искам да благодаря на моя Господ за двамата сина на сина ми. Георги и Любомир. Когато те се разделиха с майката, те отидоха, докато учеха и отидоха в провинцията. Тук, докато бяха с него, ходиха в молитвения дом, но после се откъснаха там. Любомир по едно време пак е ходил, обаче Георги изцяло се откъсна. Завърших и двамата средно образование, обаче аз в сърцето ми просто много голяма мък изпитвах, че не са при мен, че не са при нас, че са отишли в провинцията и се молих на Господа някак да ги доведе. По-голямия дойде за една година, учи тук, девети клас, мисля, и пак замина при майка си.
Завърши, аз и бележка дори бях оставила един ден, завърши някакви курсове за помощник корочия. Искаше да пътува с паракалче. Обаче аз казвам, Господи, ако е волята ти и ако е за него, вземи го, да отива да го вземат. Ако не е, волята ти да остане. И той един ден се обажда, идва при баща си, известно време му помага там на блока и казва, тате, мога ли да остана при теб да дойда, ма завинаги да живея? И когато баща му ми каза, такава радост ме обхвана, толкова се зарадвах. Господи, благодаря ти, че слушаш молитвите ми. Господи, благодаря ти, защото там изцяло беше от кръстото Господа. Сега тук дойде и баща му като отива с него на служба в молитвения дом и той с него. Любо и той дойде тук звучи, той пък отива в НДК в неделя от 11 часа на служба. Георги отива с баща си и благодаря на Господа, че чува молитвите ми. Искам и с друго да му благодаря. Днес ми се наложи да отида до билковата аптека, тя е единствена. И казвам, Господи, дано да няма хора, защото притесняваме да не закъснея за служба и така не мога по-дълго време да стоя на краката си. Отивам някой път, чак двора е пълен, по стълбите. Отивам, аз се изненадах. Вътре само персонала, никакъв човек няма. Интересното, че след като аз дойдох, нали за 5 минути да. Няма да обслужиха, ама след мен вече се напълни, стайчката не е голяма, обаче се напълни, хората дойдоха. Благодаря на Господа. Слава да бъде на името. Маре казва, че е разобър. Сестра Стефани, как дух? На страх. На страх. Съвършенната любов изпъща всеки страх. Да взима Евангелието, да чете, а освен това страха идва от някакви окултни практики, запомнете го. Вършите ли някакви окултни грехове, Святия Дух се оттегля и тогава идва врага. И той идва да ни плаши първо, да ни вземе страха, обаче не му се плашете, вярвайте в Бога. Ама питайте Цветелина дали се налага да пътува с самолет, какво става? Ами ние пътувахме с сестра ми с самолета и аз си дремнах и си поспах малко и оп, айде. Слизам. Не се притеснявайте, Господ е с вас. Да, кажи брат. Искам да прочета нещо, да не би да се заблуждавам в нещо. Тук, нещо кажи. 2 Коринтяни, 11 глава, 19 и 20 стих казва така. Защо вие, които сте разумни, с готовност търпите безумните? Понеже търпите, ако някой ви заробва, ако някой ви изпояжда, ако ви обира, ако се превъзнася, ако ви бие по лице. Това говори апостол чрез Светия Божи Дух, а Господ каза, ако ви поискат ризата, дайте и пълтото. А тук да търпите да ви изпояжда. И аз за това предлагам, нали, Господ говори сигурно за едно нещо, тук се говори за друго нещо. Предлагам за защита, имам брати и сестри, които им неудобно просто да станат, аз вече говорих по-отделно, няма да споменавам имена, да кажат, уплашени сме, в смисъл, чакаме, ери, какво си, що си, да предявят искове към нас. А тук един брат, той си излезе с бялата коса, каза, ние сме Божи чада. Грешни сме. Господ е, ти казах от навона, позволява да ни мъчат, да ни тормозат духове, за да ви греховете. Его, изповядваме греховете, и молим Господи, като и Твое чада, защити ни от нечестивите човеци. Обаче, има условия. Ние да изправим живота си пред Бог. И да му се доверим. И да му се доверим, Той да разреши и финансовите ни проблеми. Обаче ние трябва да бъдем изправни.
Ние трябва да си платим задълженията и тогава Господ ще ни защити. Той е, всичко е Него, златото е Него, среброто е Него, всичко е Него. Обаче, първо трябва да търсим Божието царство и Неговата правда. И другото идва. А ако търсиме парите, ако търсиме финанси, ако търсиме да взимаме кредити, еми, после ще затънем. Ще затънем, защото Той ни обещал, няма да те оставя, няма да те забравя, няма да те оставя. Той ни е забравил. Той ни помни всеки един по-отделно. Той се грижи за всеки един по-отделно. Той се грижи за нас. Така че вярвайте. Само че не хитрувайте. Не хитрувайте пред Бога, тогава няма да ни минат номерата. Хитруваме ли, ще закъсаме и финансово, ще закъсаме и материално, ще закъсаме и със здраве. Говорете истината всеки на брат си, говорете истината пред Бога, кажете истината, кажете си греховете. Господи, това съм греших, това съм направила, това направих, едикос, Той е готов да ни помогне. Добре, друг има ли да представи някоя нужда? Няма, да се изправи. Господи, слава да бъде на името Ти, ние Те молиме да бъдеш милостив към нас. Погледни, Отче Святи, правени през жертвата на Твоя Си, през кръвта на Исус. Погледни на нас, на това малко събрание и помилвай ни и благослови ни, Господи. Благослови ни всякакви духовни и материални благословени и финанси, от каквито имаме нужда, защото Ти си много щедър, много милостив и вярвам, че по Твоята воля да се събираме на това място, да четеме Божието Слово, да разсъждаваме върху Твоите съдби, които са истински и без изключение справедливи. Ние Те молиме да ни опазиш от дух на роптание, на негодование, което знаем, че ни Ти е угодно. Молиме Те, Господи, да благословиш нашите близки, нашите роднини, нашите началници, нашите управници, да ги водиш и тях към спасително покаяние, защото и те имат души за спасяване. Сега Те молим и за тия нужди, които ги прочетах, Ти ги знаеш преди да бъдат написани. Молим и Ти да ги разрешиш и да отговориш според Твоята върховна свята воля в живота им. Които имат нужда от покаяние, подари им покаяние. Които имат нужда от освобождаване, от цигари, от алкохол, от наркотици, освободи ги, Господи. Които имат нужда от изцерени, изцери ги, Господи. Молим и Те за тия, които са в много тежко състояние по болничните легла, за този младеж, Самир, промисли за изцерението му. Молим и Те също така за брат Божидар, който му прости операция, да се намерят трима души да дадат кръв или да се намерят парите за тая кръв, да бъде опериран, защото раната му е загноясала, лекарите са видяли и казват първо трябва да се очисти, да се оперира и тогава да се прави другата операция, защото с загноясала рана няма как да бъде направена тая операция, помилвай го, мили се за него. Милост за Николай да си намери другарка в живота, милост за Сашо да си намери другарка в живота и други брати и сестри, които искат да се задумят, Ти промисли за тях. Молим и Те за двете Светелини и сестри, които имат страхове, освободи ги от страховете, изпълни ги с Твоята любов, която ще пропади всички страхове от живота им. Милост за сестра Здравка и нейните внуци и за сина й. Господи, милост за Антуанета, освободи от диабета и цари кръста и цария съвършено, дай съвършено здраве и съвършен мир.
Молим и ти за Кристина, дъщерята на сестра Розалия, която я атакуват всеки ден, има атаки, Господи, и смили се на това семейство и на този дом. Молим и ти, смили се на този дом, Господи, помилвай ги. Молим и ти, Господи, и за другите момичета, Кристина и Емилия, които са болни и двечките от шизофрения. Смили се за тия деца, Господи. Милост за майка им Теменушка и за баща им Николай. Помогни им, Господи, много е тежко в този дом. Побърза им на помощ, развържи ги тия деца, освободи ги от бесовете. Мир дай в този дом и здраве и царение. Молим и ти за Светлана от Пловдив, освободи я от дух на страх. Господи, помилвай я. Сине Давидо, смили се за нея. Благословено да бъде името ти, Господи, и слава тебе. Молим и те, бъди с нас и ръководи ни и пази ни от всяко зло, пази ни от падане, от катастрофи, от пътно-транспортни происшествия, от настинки, от заболявания. Господи, опази децата си. И сега те молим и за децата на децата ти. Благослови децата на твоя народ. Пази ги от изкушението, от съблазните в този свят. Пази ги от лъже учители, лъже братя, лъже сестри. Моля те, промисли и за финансите на твоя народ и на твоите деца, които имат нужда за отопление, за осветление и за храна. Господи, помилвай ни. Молим ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И каквато ни искреност, лъжа и грах има в нас, очисти ни и освети ни. Господи, пороси ни с твоята кръв и очисти ни от всяка неправда. Молим ти, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име, сега докосни се до нас и премахни главоболия. И цари гърла, и цари уши, и цари очи, и цари бели и черни дробове. И царявай язви, гастрити и колити, и царявай панкреаси. Господи на силите, молим те за тази сестра от дружба с рак на панкреаси. И цари я и помилвай я. Молим и те, благослови, Господи, сестра Мария Райкова, лекарката, която се грижи за толкова много хора. Сили й давай, здраве й давай и разреши проблеми, Господи, с нейната помощничка. Благослови всички твои люде по лицето на целия свят, православни, инославни, католици, евангелски християни, които те търсят и те обичат, побърза им на помощ, защото си мощен да прегърнеш милиони и милиарди човеци, защото ти си всемогъщ и вездесъщ Бог и можеш да благословиш всеки един християнин с всякакви духовни, материални и изцерителни нужди. Смили се за нас, Господи на силите! Разреши проблемите на брат Христо, на брат Панчо, на сестра Здравка, благослови сестра Ваня и разреши и нейните проблеми и дъщерите. Молим те за брат Пламен. Молим те, Господи, за Владимир. Развърши го, освободи го, Господи, пусни го на свобода. Мир и радост дай в душата му, Господи, помилвай го. Слава да бъде името ти, милост за Любомила. Съвършено здраве, мир и радост дай в душата й. Господи, помилвай ни, бъди с нас. Молим те и за Петя това, момиче, докосни го, да те познае, да те намери, да отвори сърцето си за тебе, за да влезнеш в сърцето и да й цариш съвършено. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Господи, смили се за Йосиф в Израел, смили се за Йосиф в Балчик, помилвай ги и цари ги тия люде. Господи, смили се за тия наши сънародници, които са пръснати по целия свят.
Там, където са на горбе, там ги посети и изпълни с присъствието си и цари ги милост за Хавина в Лондон, милост за Хилда и брати в Израел. Господи, помилвай ги! Милост, Господи, за Валери в Германия и синовете му, за Юра, милост за Никола, за съпругата му, за синовете му, снахите му и внуците му в Чехия. Господи, помилвай Антуанет в Германия, промисли и за живота му и за бъдещето му. Господи, смили се за нашите брати и сестри по всички църкви в този град, в който живеем и в цялата ни страна, където искрено от сърце призовават името Ти. Изпълвай ги с силата Си, изпълвай с благодата Си, разрешавай проблемите им. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, славим Ти и Те величаем, Свята Тройца, един Бог в три лица. Молим Те за нашите брати и сестри, които от утре или от други ден влизат в четиридесетния пост. Сили им давай на ония, които желаят да постят. Сили давай на ония, които желаят да се смиряват и да се доближават по-близко и по-близко до Теб. Откривай им се, помагай им, ръководи ги, пази ги, да не се отклоняват нито наляво, нито надясно, да бъдат будни, трезвени и лукави, да не ги изкушава. Господи, помилвай ни, Сине, да ви досмили се за нас. Молим Ти, изпълни ни със силата Си, Душе Святи. Алилуя, слава да бъде на името Ти, изпълвай ни със силата Си, ръководи ни и пази ни. Господи, всеки ден и всеки час бъди с нас. Молим Те за брат Павел, молим Те и за други брати и сестри, които имат финансови проблеми. Промисли, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил, Отче Святи и праведни, да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светотворител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сотворен, единосъщен от Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святи и Дева Мария и Сам Човек и да е ясно за нас при Понтия Пилат и страда и непогреба и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и се ви отясно на Отца и пак се дори за слава да се ги живи и мъртви и царство му лише и на края и на Духа Святого Господа и животворящия, който от Отца и Божия,
Хубавото се похвали, и благославиме на радост и край сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свят, щеленца и апостолска църква, и споряваме за кръстени, за ощущаване на човеки, чакам за кръстени на мъртвите и живота на бъдните век. Амин. Давай, Панчо. Отче благи, в този момент на молитва ние с уверено заставаме пред Тебе и Те молим за тези болни хора, представили с вяра дрехите Ти тук на това място. Ние вярваме, Исусе Христе, че Ти си вездесъщ и всесилен и можеш да изцериш и най-елементарната и най-тежката болест. Затова принасяме молитвите си пред Теб и вярваме и ние, че тези хора ще бъдат изцерени. Надяваме се, че те са изповядали греховете си пред Теб и Ти ще погледнеш благосклонно на тях и ще ги изцериш. Но нека преди всичко да бъде Твоята воля, Исусе Христе. Както за тях, така и за нас, защото и нас ни мъчат и духовни, и физически болешки. И вярваме, че Ти ще чуеш молитвите ни и ще ни дадеш сили да надмогнем нашите духовни и физически слабости, за да можем да продължим този славен път, пътя на стремеж към Тебе, Господи, и достигане на спасението и вечния живот в Господа Исуса Христа. Амин. Боже, заседнете, ако има видение. Чува? Не чува, да. Ти си помолим. Нека да мине тя да биде. Така. Казах му това, което той го нямаше. Не ги нямаше, когато се молитва преди една седмица за тях. Имаше проблем дома си. Да. И брат Панчо вижда една дебела змия в дома ми. Аз чувам три пъти телевизията. Той преди две години брат Панчо вече каза защо искаше да си изключи телевизора, ама нещо не може. Заради има се изключи. Има решение на въпрос. Имам само едно за страна заня. Едно такова, е такова цвет е по-голема, ама черно-бело. Само цвета вижда така. За Христина виждам един войник с каска, който държи една тежка картечница. На времето имаше тежки картечници на колела и войниците ги дърпаха през войната. Обаче тая тежка картечница цевта е насочена към земята и не стреля. Просто войника така я държи. Така че цевта е надолу. Тачанки или какво? Черно-белото е облеклото на окултистите. Нещо окулто има, което те изповядали. Черно-бело. Нищо вече окулто не съчинява. Така, за търсещите брачни партньори ми идват тези думи. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, искайте и ще ви се даде, защото който търси, намира,
който хлопа ще му се отвори и който иска ще му се даде. Самия Николай трябва да иска. Той да иска. Господи, срещни ме с най-подходящия за мен човек. Откри ми, Господи. Той ще откри. Защото той иска ти да си щастлив, той не иска да си нещастен. Обаче, като ти откри, после да не кажеш, ама тая не ми хареса. Така, за благословение на всички християни от всички деноминации се вижда едно огромно множество. Бог благославя. Бог иска да благославя. Вярвайте му. Така, за проблемите, различните проблеми на различните братя и сестри виждам една празна шахматна дъска. Какво ще рече, не знам. Празна, ама наредени ли са тия? Не, фигури няма, само празна дъска е както е така, пода. И проблемите са черно-бяло, черно-бяло. Черно-бяло дъска, шахматна дъска. Шахматна дъска, черно-бяло, черно-бяло. Казва шахматна. Еми настани пак. Ами гледайте малко по-розово на проблемите и ги оставете в ръцете на Бога. Не се плашете и не гледайте мрачно. Сега идват избори и ние говорим, сега кръвители ще дойдат, кой знае как ще оград България. Еми ще дойдат, ако така мислим. Ако мислим, Господи, ти ще ни пратиш най-добрите управници сега и той ще ги прати. Гледайте по-розово на живота. И за тези братя, за братята и сестрите, които са в чужбина, немили, недраги. В чужди страни. Чужбина са немили, недраги. Нали се борихме за тия хора на брат Пинко, някакви роднини в Гърция, са фалирали там. Имали са магазин, фалирали се и не могат да се оправят. Да искат да се връщат, нали? Ама трябва да се оправят там сметки. И понеже сестра Цецка иска да чуе за чужденците, Антоанете в Германия, така е, не мили, не драги. Но пък от там, знаете, че заплатите са по-високи, хората си изкарат по-добри пари, да могат да си върнат заеми, да си устроят живота, да си купат къщи, да си подредат, всеки си прави сметка. Правят си сметката, ама всичко е материално. Еми това е света. Така че тия, които са в чужбина, да търсят първо Божието царство и Неговата правда и там ще им се прибавят неща. А те отиват в света, ето Панчо казва, но всичко това е света. Нали? Да натрупаме пари, да си купим кола, да си купим това. И като си купите кола и мислите, че вече е край, решение проблем. Почват колите пък да я ремонтират, па да я плащат, ето вика брат Христо, само вдигат за страховките и така. И проблемите продължават. Нещо за Божидар. Значи да. Гнойна рана се оправя с молитва и пост. Гнойта изчезва с пост. Дай Боже, да, ама дали ще може той да пост. Добре, друг има ли някой, някакво откровение? Ако не има, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни, с църквата Христова на това място, в София и в цялата ни страна. От сега и до века. Амин.
Добре. До нови срещи.